Глава 22. Как в Бастилията се изпълняваха заповеди, Фуке летеше с нечувана бързина. По пътя потръпваше от ужас, припомняйки си за онова, което току-що му бе станало известно. Какви ли са били, мислеше си той, тези необикновени хора в своята младост, след като дори сега ги бива да кроят подобни планове и да ги изпълняват, без да им мигне окото. От време на време се питаше дали не е сън всичко това, което му бе разказала Рамис, дали не е басня или клопка и дали в Бастилията няма да завари заповед за своето арестуване. Ето защо по пътя изпрати няколко тайни разпореждания, като се възползва от кратките спирки за смяна на конете. Тези разпореждания бяха адресирани до Д'Артаняни до онези войскови командири, чиято вярност беше извън подозрение. По такъв начин, реши Фуке, дали ще бъда затворен в Бастилията или не, аз ще окажа на краля услугата, която честта ми изисква от мен. Ако се върна свободен, разпорежданията ще пристигнат след мен и тогава никой няма да успее да ги разпечата. Ще мога да ги взема обратно, но ако се забавя, всички, до които са изпратени, ще знаят, че се е случило нещо лошо. Тогава мога да очаквам да се притекат на помощ на мен и на краля. Подготвяйки се по такъв начин за всякакви изненади, Фуке прилетя край Сена и най-сетне се приближи до вратите на Бастилията. Това, което никога не се беше случвало с Арамис, се случи с Фуке. Колкото и да повтаряше името си, колкото и да ги уверяваше, упорито отказваха да го пуснат в крепостта. Фуке седеше в каретата пред вратите, ядосваше се и проклинаше непредвидената пречка и очакваше завръщането на сержанта, който беше отишъл при майора. Накрая той се появи, мрачен и зъл. Е, каза нетърпеливо Фуке, какво заповяда майорът? Господине, отвърна сержантът, майорът ми се изсмя в очите и каза, че господин Фуке е във Во. А дори да е в Париж, той не би станал толкова рано. Дявол да го вземе. Вие сте стадо глупаци, извика министърът. Преди сержантът да затвори вратата, Фуке се промъкна в двора през пролуката и се устреми напред въпреки виковете на сержанта. Но той го настигна и викна на часовоя. На оръжие, часовой, на оръжие. Часовоят посрещна министъра с насочена пика, но Фуке, който беше силен и ловък, а освен това и разгневен, измъкна пиката от ръката на войника и го удари с нея по рамото. Сержантът, който се беше приближил повече, отколкото трябва, също получи своята порция. Двамата започнаха да викат за помощ и на виковете им се притече караулът в пълен състав. Най-после между тези хора се намери един, който познаваше суперинтенданта по лице. Той завика. Монсеньор. Ах, монсеньор. Господа, какво правите? Удържа онези, които се канеха да отмъстят за приятелите си. Фуке нареди да го пуснат във вътрешния двор, но в отговор чу, че това е забранено. Поиска да извикат коменданта, който беше чул целият този шум при вратите и тичаше заедно с своя помощник майора начело на отряд от 20 души, убеден, че Бастилията е нападната. Безмо веднага позна Фуке и изтърва извадената шпага, която до тогава размахваше смело. Ах, монсеньор, хиляди извинения! Господине, каза почервенял и запотен суперинтендантът, поздравявам ви, вашата охрана служи безупречно. Безмо прие тези думи като ирония и побледня. Фуке си пое въздух и кимна на часовоя и сержанта, които търкаха усилено натъртените си рамена. 20 пистола на часовоя, каза той, и 50 пистола на сержанта. Поздравявам ви, господа. Ще кажа за вас добра дума пред негово величество. А сега да си поговорим с вас, господин Безмо. Сред одобрителния шепот на войниците той последва коменданта на Бастилията. Безмо вече трепереше от срам и тревога. Последствията от утринната визита на Арамис изглежда започваха, и то така, че това ужасяваше този човек на държавна служба. Стана още по-зле, когато Фуке, гледайки коменданта от упор, го запита рязко. Не се ли ужасявате от престъплението, в което участвате с господин Дербле? Ето, започва се. Помисли си Безмо. И попита смирено. Какво престъпление, монсеньор? Престъпление, за което вас, господине, трябва да ви разчекнат. Помислете си добре. Впрочем, сега не е време да изливам гнева си върху вас. Веднага ме заведете при вашия затворник. При кой затворник? Преструвате се, че не знаете. Превъзходно, това е най-доброто, което можете да направите. Ако си бяхте признали, че съзнателно сте участвали в този заговор, за вас това щеше да е краят. Но аз ще се направя, че вярвам във вашето незнание.
Умолявам ви, монсеньор. Добре, водете ме при вашия затворник. При Марчиали. Кой е този Марчиали? Това е арестантът, доведен тази сутрин от господин Дебле. Марчиали ли се казва? Попита суперинтендантът, смутен от наивната увереност на Безмо. Да, монсеньор, тук е записан под това име. Фуке проникна с поглед в душата на коменданта, на знаменитата кралска тъмница. С проницателност, типична за хората, които от много години са облечени с власт, той прочете в тази душа искрено недоумение. Същия затворник ли господин Дебле взе със себе си преди два дни и сутринта го докара обратно? Живо попита Фуке, долавяйки същината на плана на епископа. Да, да, монсеньор. Ако монсеньорът е пристигнал, за да го вземе от мен, аз ще бъда безкрайно благодарен. И без това се канех да пиша по повод на този Марчиали. От сутринта съм изключително недоволен от него. Има такива припадъци на ярост, та ми се струва, че Бастилията няма да издържи и ще се срути. Аз действително ще ви избавя от него, заяви Фуке. Водете ме в килията му. Ще ми дадете ли заповед? Каква заповед? Заповед от краля. Почакайте да я напиша. Това за мен не е достатъчно, монсеньор, нужна ми е заповед от краля. Фуке се направи на много сърдит. Толкова предпазни мерки, когато става въпрос за освобождаването на този затворник. Я ми покажете заповедта, на основание на която вече сте го пускали от тук. Безмо показа заповедта за освобождаването на Селдон. Селдон не е Марчиали, каза Фуке. Но Марчиали не е освободен, монсеньор, той е тук. Нали казахте, че господин Дебле го взел, а после го докарал отново? Не съм казвал това. Казахте го толкова ясно, че още чувам думите ви. Грешка на езика. Господин Дюбезмо, внимавайте. Не ме е страх, монсеньор, отчетността ми е в пълен ред. Как смеете да ми говорите така? Бих казал това и пред Бога. Господин Дебле ми донесе заповед за освобождаването на шотландеца Селдон и той е свободен вече. Аз ви казвам, че Марчиали също е бил пуснат от Бастилията. Това трябва да се докаже, монсеньор. Дайте да го видя. Монсеньор, който управлява кралството, знае, че посещаването на затворници без съгласието на краля не се разрешава. Но господин Дебле е влизал при затворника. Това също трябва да се докаже, монсеньор. Господин Дюбезмо, подбирайте си думите. С господин Дебле е свършено. Свършено. С господин Дебле? Невероятно. Нали не отричате, че сте се подчинили на влиянието му? Аз се подчинявам, монсеньор, само на правилата на кралската служба. Аз изпълнявам дълга си. Покажете ми заповед от краля и ще влезете в килията на Марчиали. Послушайте, господин комендант, давам ви честната си дума, че ако ме пуснете при затворника, в същата минута ще ви връча кралска заповед. Покажете ми я преди това, монсеньор. Вижте какво, господин Дюбезмо, ако сега не изпълните моето искане, ще наредя да арестуват вас и всички офицери под ваше командване. Преди да извършите това насилие, монсеньор, благоволете да си припомните, каза побледнял Безмо, че ние се подчиняваме само на краля. Защо не искате да представите заповед от краля, за да видите този Марчиали, след като ще трябва и без друго да донесете кралска заповед? За да причините само неприятност или на един невинен човек, какъвто е вашият покорен слуга. Обърнете милостиво внимание на това, че ме плашите до смърт, монсеньор, аз трепера и още малко ще припадна. Ще затреперите още повече, господин Дюбезмо, когато се върна тук с 30 оръдия и 10 000 войници. Боже мой, сега вече монсеньорът си губи ума. Когато събера против вас и вашите проклети кули целият парижки народ, ще разбия вратите и ще накарам да ви обесят на ъгловата кула. Монсеньор, монсеньор, за Бога! Давам ви за размисъл 10 минути, каза Фуке с спокоен глас. Ето, аз сядам в това кресло и чакам. Ако след 10 минути продължавате да упорствате, ще изляза от тук. Можете колкото си искате да ме смятате за луд, но ще видите докъде ще ви докара вашият инат. Безмо тропна в отчаяние с крак, но не отвърна нищо. Виждайки това, Фуке грабна перо и хартия от масата и написа. Заповед до господин Старея на търговското съсловие да събере гражданското опълчение и да тръгне към Бастилията, за да се постави в услуга на негово величество краля. Безмо свира мене и Фуке отново взе перото.
Този път написа заповед до принц Конде и херцог Дюбульон, да застанат начело на швейцарците и гвардията и да тръгнат към Бастилията, за да се поставят в услуга на негово величество краля. Безмо започна да размишлява. Фуке продължи да пише заповед до всички войници, граждани и благородници да заловят и да задържат, където и да се намират, кавалера Дербле, вански епископ, и неговите съучастници, към които принадлежи на първо място господин Дю Безмо, комендант на Бастилията, заподозрян в измяна, метеж и оскърбление на негово величество. Спрете, монсеньор! Извика Безмо. Нищо не разбирам, но през следващите 2 часа могат да се случат толкова нещастия, че дори безумието да е причина за тях, нека кралят ме съди дали съм виновен, като съм нарушил установение от него ред, за да предотвратя катастрофата. Да вървим към кулата, монсеньор, ще видите Марчиали. Фуке изхвъркна от стаята, а Безмо го последва, като бършеше студената пот, която струеше по челото му. Каква ужасна сутрин! Каза. Каква напаст! Да вървим по-скоро. Фуке пришпори коменданта. Безмо направи знак на надзирателя да върви напред. Той се боеше от своя спътник. Фуке забеляза това и каза сурово. Стига детинщини. Оставете този човек, вземете ключовете и ми показвайте пътя. Никой, разбирате ли, никой не трябва да бъде свидетел на сцената, която ще се разиграе в килията на Марчиали. Ако кажете още веднъж не, ще си тръгна. И сам ще доставя по предназначение съставените от мен заповеди. Безмо наведе глава, взе ключовете и започна да се изкачва с министъра по стълбата, която водеше към горните етажи на кулата. По тази извиваща се в безкрайна спирала стълба приглушените стонове ставаха все по-силни, чуваха се викове и ужасяващи проклятия. Какво е това? Попита Фуке. Това е вашият Марчиали, ето как крещят лудите. Фуке изтръпна. Той позна гласа на краля във виковете, които бяха по-страшни от всички останали. Спря се и изтръгна връзката ключове от ръцете на окончателно объркания Безмо. Той вече се страхуваше да не би този нов безумец да му пробие главата с някой от ключовете. Ах! Възкликна той. Господин Дербле нищо не ми е казвал за това. Ключа! Извика Фуке. Къде е ключът от вратата? Ето го. Ужасен вик, съпроводен от бесни удари по вратата, предизвика още по-ужасно ехо по стълбата. Вървете си! Каза Фуке с заплаха в гласа. Нямам нищо против, измърмори Безмо. Двама побеснели ще останат очи в очи и аз съм убеден, че единият ще довърши другия. Вървете си! Повтори още веднъж Фуке. Ако стъпите на тази стълба, преди да съм ви извикал, запомнете, ще заемете мястото на последния от затворените в Бастилията. Сигурно ще умра, в това няма съмнение, мърмореше комендантът, като се отдалечаваше с олюляваща се походка. Воплите на затворника се чуваха все по-силно. Фуке се убеди, че Безмо е стигнал до последните стъпала. Той пъхна ключа в ключалката на първата врата. Тогава ясно чу пресипналия вик на Людовик. Помощ! Аз съм кралят? Помощ? Ключът от първата врата не ставаше за втората. Наложи се Фуке да търси нужния ключ във връзката. В това време кралят, изпаднал в бяс, викаше с див, нечовешки глас. Фуке ме затвори в тази клетка. Помогнете ми против Фуке. Аз съм кралят. Елате на помощ на краля против Фуке. Тези викове разкъсваха сърцето на министъра. Те се съпровождаха от ужасни удари по вратата с парчетата от стола, които кралят използваше като таран. Накрая Фуке намери нужния ключ. Останал без сили, кралят вече не можеше да произнася членоразделни звуци, а само ръмжеше. Смърт на Фуке. Смърт на негодника Фуке. Вратата се отвори. Глава 23. Кралската благодарност. Двамата мъже, които се хвърлиха един към друг, внезапно се спряха и извикаха в ужас. За да ме убиете ли сте дошли? Каза кралят, като позна Фуке. Кралят в този вид. Прошепна кралският министър. Действително, трудно можеше да си представи човек нещо по-страшно от вида на младия крал. Дрехите му бяха станали на парцали, а разкопчаната и разкъсана риза беше напоена с пот и кръв, която капеше от издрасканите ръце и гърди. Бледен, с пяна на устата, с штръкнали на разни страни коси, Людовик 14 римско приличаше по-скоро на статуя, изобразяваща отчаяние, глад и страх. Фуке беше толкова трогнат и потресен, че изтича към краля с протегнати ръце и с очи, пълни със сълзи.
Людовик вдигна над него парчето от стола, с което яростно бе ударил по вратата. Не познавате ли най-верния от вашите приятели? Попита Фуке с трепет в гласа. Приятел, вие? Людовик изскърца с зъби. В това скърцане се чувстваше омразата и жаждата за незабавна мъст. И покорен слуга. Фуке падна на колене пред краля. Людовик изпусна оръжието си на пода. Фуке целуна коленете на краля и нежно го прегърна. Моят крал, моето дете. О, колко сте страдали! Промяната, настъпила в ситуацията, накара краля да се опомни. Той се погледна и като се засрами от своята обърканост, от своето безумие и от това, че му се оказва покровителство, се освободи от прегръдките на Фуке, който не разбра това неволно движение на краля. Той не разбра, че гордостта на Людовик никога няма да му прости това, че бе станал свидетел на неговата слабост. Да вървим, Ваше Величество, вие сте свободен, каза той. Свободен. Повтори кралят. О, вие ми връщате свободата, след като дръзнахте да вдигнете ръка на своя крал. Вие сам не вярвате в това. Възкликна възмутен Фуке. Нали не вярвате, че аз съм виновен в нещо пред вас? Бързо и разпалено той разказа за интригата, жертва на която е станал Людовик и която е известна с всички подробности на нашия читател. Докато траеше разказът, Людовик преживяваше страшни душевни мъки и беше толкова погълнат от собственото си състояние, че не се отнесе с необходимото внимание към такава важна тайна като съществуването на брата-близнак. Господине, внезапно каза на Фуке, тези приказки за близнаци са лъжа и аз не мога да разбера как сте повярвали в нея. Немислимо е да се поставят под съмнение честта и добродетелността на моята майка. Моят пръв министър все още не е наказал престъпниците. Размислете, Ваше Величество, преди да се гневите. Раждането на вашия брат. Аз имам един единствен брат, моя по-малък брат, и вие го знаете, както и аз. Тук ви казвам, че има заговор и един от главните участници е комендантът на Бастилията. Не бързайте с изводите, Ваше Величество. Този човек е бил подведен, както и всички останали, от поразителното сходство между принца и вас. Какво сходство? Какво значи това? Изглежда този Марчиали много прилича на Ваше Величество, щом всички са били въведени в заблуждение. Глупости. Не говорете така, Ваше Величество. Човек, готов да се срещне лице в лице с вашите министри, с вашата майка, с вашите офицери и членовете на семейството ви, трябва да е безусловно уверен в сходството си с вас. Да, прошепна кралят. Къде е той сега? Въво. Въво. И вие още го търпите да стои въво? Помислих си, че трябва най-напред да освободя краля. Аз изпълних този свой дълг. Сега ще направя каквото наредите, Ваше Величество. Аз чакам. Людовик се замисли за миг. После каза. Ще приведем в готовност войските, разположени в Париж. Заповед за това вече е дадена. Вие сте дали тази заповед? Възкликна кралят. Да, Ваше Величество. След час Ваше Величество ще застане начело на 10 000 войници. Вместо отговор кралят хвана ръката на Фуке и я стисна горещо. Беше очевидно, че той продължава да изпитва недоверие към своя пръв министър независимо от оказаната от него помощ. С тези войски, продължи кралят, ние ще обсъдим във вашия дом метежниците, които вероятно са успели да се укрепят и окупаят. Това би ме изненадало, Ваше Величество, отвърна Фуке, защото техният водач беше разобличен от мен и мисля, че планът на заговорниците се провали. Разобличихте самозвания принц. Не, аз не съм го виждал. Водач на това начинание не е този нещастник. Той е оръдие и съдбата му аз виждам като вечно проклятие. Безусловно. Виновник за всичко е абат Дербле, ванският епископ. Вашият приятел. Беше мой приятел, Ваше Величество. Това е много прискърбно. Ваше Величество, аз не виждах нищо срамно в това приятелство, докато не научих за заговора. Ако съм виновен, предавам се във вашите ръце. Не исках да кажа това, продължи кралят недоволен. Казвам ви, макар че единият от негодниците беше с маска, у мен се появи смътно подозрение, че това е той. Но водачът на престъпниците имаше помощник, който ме плашеше с Херкулесовата си сила. Кой е той? Сигурно неговият приятел барон Дювалон, бивш мускетар. Приятелят на Д'Артаньян. Приятелят на Дюлафер. А? Възкликна кралят,
произнасяйки последното име, да обърнем внимание на връзката на заговорниците с виконт Дюбражелон. Ваше Величество, не отивайте толкова далеч. Граф Дюлафер е най-честният човек в цяла Франция. Задоволете се с тези, които ви назовах. Разбирам едно, отвърна кралят, че явявайки се начело на нашите войски във Во, ние ще овладеем това змийско гнездо и никой няма да се спаси от него, никой. Само не ме разбирайте превратно. Минаха времената, когато убийството беше единственият и последен довод на кралете. Не, слава Богу! Аз си имам парламент, който съди от мое име, и ешафот, на който се изпълняват моите повеления. Фуке прежълтя. Ще се осмеля да забележа, Ваше Величество, че всеки процес, свързан с този заговор, ще бъде смъртен удар за достоинството на трона. Не трябва царственото име на Ана Австрийска да се произнася с присмех от народа. Правосъдието, господине, трябва да накаже виновниците. Добре, Ваше Величество. Но кралска кръв не може да бъде пролята на ешафода. Кралска кръв. Вие вярвате в това? Яростно възкликна кралят и тропна с крак. Историята за близнаците е измислица. Именно в това, в тази измислица, аз виждам основното престъпление на господин Дебле. Заради него заговорниците трябва да понесат по-сурово наказание, отколкото за насилието и оскърблението. Наказание със смърт. Да, господине, да. Ваше Величество, произнесе твърдо суперинтендантът и вдигна глава. Ваше Величество, ще разпоредите, ако желаете, да се отсече главата на френския принц Филип, на вашия брат. Това засяга Ваше Величество, но все пак предварително се посъветвайте с Ана Австрийска, вашата майка. Каквото и да заповяда Ваше Величество, ще е уместно. Аз не искам повече да се меся в тези работи дори заради честта на вашата корона, но трябва да ви помоля за една милост и ще ви помоля. Говорете, каза кралят, смутен от последните думи на министъра. Какво искате? Да помилвате господин Дербле и господин Дювалон. Моите убийци. И? Ваши приятели? Да, ваши приятели, но безопасността на моята държава изисква едно наказание за назидание на всички замесени в това престъпление. Не искам да ви припомням, Ваше Величество, че току-що ви върнах свободата. Възкликна оскърбен Фуке. Господине! Не искам да ви припомням също, че ако господин Дербле искаше да стане убиец, той просто можеше да убие Ваше Величество в Сенарската гора и всичко да свърши за миг. Един изстрел в главата и станалото неузнаваемо лице на Людовик 14 Римско щеше да избави навеки господин Дербле от отговорност за извършеното от него престъпление. Ако господин Дербле беше убиец, нямаше защо да ми разказва за своя план с надежда да осигуря успеха му. Избавяйки се от истинския крал, той можеше да не страхува, че фалшивият крал някога ще бъде разобличен. Дори Ана Австрийска да беше разпознала узурпатора, той пак би останал нейн син. Що се отнася до съвестта на господин Дербле, за него узурпаторът щеше да остане при всички обстоятелства син на Людовик 13 Римско и законен крал на Франция. Всичко, което казвам, би му осигурило безопасност, пълна тайна и безнаказаност. С един единствен изстрел. Така че помилвайте го, Ваше Величество, в името на това, че сте спасен. Кралят не само че не беше трогнат от правдиво представеното великодушие на Арамис, а, напротив, се почувства дълбоко унижен. Неукротимата му гордост не можеше да се примири с това, че някой го бе държал в ръцете си, на върха на малкия си пръст. Всяка дума, която на Фуке се струваше като солиден довод за помилването на неговите нещастни приятели, вливаше нова капка отрова в нараненото сърце на Людовик 14 Римско. Нищо повече не можеше да го умилостиви и той подхвърли рязко. Наистина не мога да разбера, господине, защо искате от мен да помилвам тези хора? Защо молите за нещо, което може да стане от само себе си? Къде съм аз? В Бастилията. В затвора. И ме считат за полудял, нали така? Тук познават само марчиали. В такъв случай оставете всичко така, както си е. Оставете лудия да гние в затвора и на господин Дербле и на Валон няма да им е необходима моята прошка. Новият крал ще ги дари със своята милост. Напразно ме оскърбявате, Ваше Величество, каза сухо Фуке. Ако исках да кача на трона нов крал, както казвате, нямаше да нахълтвам насила в Бастилията, за да ви измъкна от тук. Това не би имало никакъв смисъл. Умът на Ваше Величество се е помътил от гняв. Иначе нямаше да оскърбявате безпричинно вашия верен поданик,
който ви оказа такава изключителна услуга. Людовик разбра, че е отишъл твърде далеч и че вратите на Бастилията още не са отворени пред него, а шлюзовете, зад които великодушният Фуке сдържа гнева си, започват да се отварят. Казах го не за да ви оскърбя, господине, вие се обърнахте към мен с молба за помилване и аз ви отвърнах така, както ми подсказва съвестта, че виновните, за които говорим, не заслужават нито милост, нито прошка. Това, което правя, е толкова благородно, колкото и това, което направихте вие, защото аз съм напълно във ваша власт, а може би дори по-благородно, защото ми поставяте условия, от които зависят свободата ми и моят живот. Да ви откажа, значи да ги пожертвам. Аз наистина не съм прав, съгласи се Фуке, да, аз действително приличам на човек, който сам си изпросва милост. Разкайвам се за това и моля за прошка, ваше величество. Простено вие, драги господин Фуке, каза кралят с усмивка, която окончателно промени лицето му, измъчено от толкова преживявания. Аз получих вашата прошка, продължи упорито министърът, а господата Дербле и Дювалон. Никога, докато съм жив, няма да я получат, отвърна неумолимият крал, направете ми една услуга, никога повече не ми говорете за това. Подчинявам се, ваше величество. И няма да остане у вас враждебно чувство към мен, нали? О, не, ваше величество, аз предвидих всичко това и взех предохранителни мерки. Господин Дербле един вид се предаде в моите ръце. Господин Дербле ме дари с щастието да спася моя крал и моята страна. Аз не мога да го осъдя на смърт. Не мога и да го оставя на справедливия гняв на ваше величество. Все едно с ръцете си да го убия. Предоставих му най-добрите коне от моята конюшня и 4 часа преднина пред онези, които ваше величество ще изпрати подир него. Така да е, каза Людовик. Моите слуги могат да наваксат тези 4 часа. Да, но след добра езда, изпреварвайки потерята, той ще стигне до моя замък Белил, който му предоставих като убежище. Но вие забравяте, че ми подарихте Белил. Значи сега ми го отнемате. Така излиза, ваше величество. Моите мускетари ще го превземат, това е всичко. Нито вашите мускетари, нито цялата ви армия, ваше величество, хладно каза Фуке, Белил е непристъпен. Кралят позеленя и в очите му засвяткаха мълнии. Фуке разбра, че с него е свършено, но не беше от хората, които отстъпват, когато ги зове гласът на честта. Издържа огнения поглед на краля. Людовик сподави яростта си и след кратко мълчание каза. Тръгваме ли за Во? Чакам вашите заповеди, отвърна Фуке, като се поклони ниско, но ми се струва, че ваше величество трябва да си смени дрехите, преди да се представи пред своя двор. Ще прескочим до Лувъра. Да вървим. Те минаха по край объркания безмо, който така присъства още веднъж при излизането на Марчиали от Бастилията. Ужасен, комендантът си отскубна последните косми от главата. Все пак Фуке му пъхна в ръката заповед, върху която кралят беше написал, видях и одобрявам. Людовик. Безмо, който вече не можеше дори да свърже мислите си, в отговор се удари с юмрук по главата. Глава 24. Лъже кралят. В същото време кралят Узурпатор продължаваше храбро да изпълнява своята роля. Филип беше разпоредил да започне утринния прием на посетителите, така нареченият малък прием. Пред вратите на неговата спалня се бяха събрали всички удостоени с честта да присъстват на обличането му. Той беше решил да даде това разпореждане въпреки отсъствието на господин Дербле, който не се връщаше и нашите читатели знаят причината. Но принцът, предполагайки, че отсъствието не може да бъде дълго, поиска като всички честолюбци да изпита силите и щастието си без ничие покровителство или съвет. Към това го подбуждаше мисълта, че сред посетителите ще бъде Яна Австрийска, неговата майка, от която той беше принесен в жертва и която беше толкова виновна пред него. Филип, опасявайки се да не прояви естествената при такива обстоятелства слабост, не искаше свидетел на това да бъде онзи човек, пред когото трябваше да се покаже силен. Вратите се отвориха и в кралската спалня влязоха мълчаливо няколко души. Докато лакеите го обличаха, Филип не обръщаше внимание на влезлите. Предната вечер той беше видял как се държи на малкия прием брат му Людовик. Филип играеше крал и го представи така, че у никого не събуди и най-малко подозрение. Едва след като завърши обличането му в ловен костюм, той започна приема.
Неговата памет и бележките, съставени от Арамис, му позволиха веднага да познае Ана Австрийска, която принцът, по-малкият му брат, държеше под ръка, позна и принцеса Хенриета, влязла под ръка с Сентенян. Виждайки всички тези лица, Филип се усмихна. Като позна майка си, трепна. Благородното и запомнящо се лице, измъчвано от тъга, сякаш убеждаваше принца да не осъжда великата кралица, която беше принесла в жертва на трона своето дете. Той намери майка си прекрасна. Знаеше, че Людовик я обича, и той също си обеща това да не се превърне за старините и във възмездие, което да помрачи дните й. Погледна брат си с обяснима нежност. Той нищо не му беше отнел, с нищо не беше отровил живота му. Като странична клонка, която не пречи на ствола неумолимо да се издига нагоре, без ни най-малко да се интересува от славата и възвеличаването на своето име. Филип реши да бъде към принца добър и внимателен като добър брат, тъй като на този млад човек му трябваше единствено злато, за да си купува удоволствията. Той любезно кимна на Сентенян, който се беше прегънал в поклони и реверанси, разтреперен протегна ръка на снаха си Хенриета, чиято красота го порази. Той видя в очите и студенина, която му хареса, тъй като това улесняваше бъдещите им отношения. Така е много по-удобно, помисли си той. Да бъде нейн брат, а не възлюблен. Единствената среща, от която се опасяваше, бе тази с Мария Терезия, неговата съпруга. Тя можеше да се превърне в сериозно изпитание, въпреки предварителната подготовка. За щастие, тя не дойде. Ана Австрийска дипломатично започна разговор за приема, оказан от Фуке на кралското семейство. Тя смесваше враждебните нападки с комплименти към краля, с въпроси за неговото здраве, майчини похвали и тънки хитрости. Е, сине мой, попита тя, променихте ли мнението си за господин Фуке? Сентенян, каза Филип, бъдете любезен да разберете здрава ли е кралицата. При тези думи, произнесени на висок глас от него, малката разлика между неговия глас и този на Людовик не се изплъзна от слуха на майката. Ана Австрийска го погледна внимателно. Дю Сентенян излезе. Филип продължи. Ваше Величество, не ми харесва, когато се говори лошо за господин Фуке, вие знаете това и сама се отнасяте добре към него. Вярно е, но аз само попитах как се отнасяте сега към него. Ваше Величество, каза Хенриета, аз винаги съм обичала господин Фуке, той е добър човек и благородник с вкус. Суперинтендант, който никога не се пазари, добави на свой ред принцът и винаги дава злато, когато се обърнеш към него. Всеки от вас мисли само за себе си, каза кралицата майка, и никой не се интересува от доброто на страната. Господин Фуке, това е неоспоримо, господин Фуке разорява държавата. Нима и вие, майко, също, каза малко по-тихо Филип, сте станала защитничка на господин Колбер. Какво? Попита очудена кралицата. Наистина, намирам, че говорите като нашата стара приятелка госпожа Дюшевриоз. Чувайки това име, Ана Австрийска стисна устни. Филип беше засегнал лавица. Защо ми напомняте за госпожа Дюшевриоз и защо днес сте настроен против мен? Нима госпожа Дюшевриоз не кове нескончаеми интриги против някоя от своите жертви. Нали тя неотдавна ви направи посещение, майко, продължи Филип. Господи, сякаш чувам вашия баща, краля. Моят баща не обичаше госпожа Дюшевриоз и беше прав. Аз също не я обичам и ако тя намисли да се яви тук, както вече е направила под предлог да моли за пари, а всъщност да се омраза, тогава. Тогава. Надменно повторя на Австрийска. Тогава, решително отвърна младият човек, аз ще изгоня от кралството госпожа Дюшевриоз, а заедно с нея и всичките й тайни сплетни. Той не беше пресметнал силата, заключена в тези страшни думи, или може би му се искаше да изпита тяхното въздействие като човек, който страда от непрекъсната болка и се стреми да наруши еднообразието на страданието, чувъркайки своята рана, за да предизвика поне остра болка. Ана Австрийска едва не загуби съзнание. Нейните широко отворени, но вече отслабнали очи престанаха да виждат. Тя протегна ръка към по-малкия си син, който веднага я прегърна, без да се бои, че ще разсърди краля. Ваше Величество, каза тя, вие сте жесток към своята майка. Защо, Ваше Величество? Отвърна Филип. Аз говоря само за госпожа Дюшевриоз. А нима моята майка ще предпочете нея пред спокойствието на моята държава и моята безопасност?
Аз твърдя, че госпожа Дюшевриос се пристигнала в Франция, за да намери пари, и се е обърнала към господин Фуке, за да му продаде някаква тайна, отнасяща се до злоупотреби, уж извършени от суперинтенданта, но това е лъжа, добави Филип. Господин Фуке с възмущение я изгонил, предпочитайки уважението на краля пред всякакъв сговор с интригантите. Тогава госпожа Дюшевриос е продала своята тайна на господин Колбер, но тъй като е ненаситна и са и малко тези 100 000 екю, които е измъкнала от този разпоредител, тя е замислила да отиде по-нагоре, да търси по-богати източници. Вярно ли е това, Ваше Величество? Вие сте осведомен за всичко. Затова, продължи Филип, имам право да не обичам тази фурия, която се явява тук, в моя двор, за да очерни едни и да разори други. Ако Бог е изтърпял да бъдат извършени известни престъпления и ги е скрил в сянката на своето милосърдие, аз по никакъв начин няма да допусна госпожа Дюшевриос да получи възможност да наруши божествените предначертания. Последните думи на Филип толкова развълнуваха кралица Ана, че той я съжали. Взе ръката и я целуна нежно. Тя не почувства, че в тази целувка, въпреки бунта и обидата, имаше прошка за 8 години ужасни страдания. Филип замълча. Той позволи на вълнението от думите му да улегне. Няколко секунди по-късно оживено и дори весело каза. Днес още не си тръгваме, имам план. Погледна към вратата, надявайки се да видя Рамис, чието отсъствие започваше да го безпокои. Кралицата майка изрази желание да се прибере. Останете, майко, каза Филип, искам да ви помиря с господин Фуке. Но аз не връждувам с господин Фуке, а само се боя от неговата разточителност. В това ние ще въведем ред и от днес суперинтендантът ще проявява само най-добрите си качества. Кого търси, Ваше Величество? Попита Хенриета, която забеляза, че кралят поглежда към вратата. Тя искаше да го засегне, тъй като мислеше, че той чака лавалиер или писмо от нея. Сестра моя, отвърна младият човек, който отгадна с очудваща проницателност тайната мисъл на принцесата, чакам един прекрасен във всяко едно отношение човек, добър съветник, когато искам да представя на събралите се, предоставяйки го на вашата милост. Ах, Д'Артаньян, влезте! Д'Артаньян влезе. Какво ще заповядате, Ваше Величество? Кажете, къде е ванският епископ, вашият приятел? Аз го чакам, а той не се появява. Наредете да го намерят. Д'Артаньян беше очуден. Впрочем, очудването му не продължи много. Той реши, че Арамис по поръчка на краля е напуснал тайново, а сега кралят иска да запази тайната на това пътуване. Ваше Величество настоява да бъде намерен господин Дербле. Попита той. Да, настоявам. Отвърна Филип. Той не ми е толкова необходим, но ако все пак го откриете. Отгатнах. Каза си Д'Артаньян. Този господин Дербле, забеляза Ана Австрийска, ванският епископ, приятел е на господин Фуке. Да, Ваше Величество, той някога е бил мускетар. Ана Австрийска се изчерви. Той е един от четиримата храбреци, които на времето извършиха толкова чудеса. Кралицата майка веднага се разкая за желанието си веднага да го ухапе. За да запази зъбите си, прекрати разговора. Какъвто и да е вашият избор, сине мой, аз съм уверена, че ще бъде великолепен. Всички се поклониха. Ще видите, продължи Филип, дълбокомислието на Ришельо без стиснатостта на Мазарини. Първи министър, Ваше Величество, попита изплашеният принц брат си. Мили братко, ще ви разкажа за това по-късно. Но колко е странно, че господин Дербле все още не е тук. Той нареди на лакея. Нека предупредят господин Фуке, че трябва да поговоря с него. О, във ваше присъствие! И не си тръгвайте! Дюсентениан се върна с добри вести от кралицата. Тя била останала в леглото, защото си пазила силите да изпълни всички заповеди на краля. Докато навсякъде търсеха суперинтенданта Арамис, новият крал спокойно продължаваше да държи изпита си. Всички, абсолютно всички членове на кралската фамилия, офицерите, лакеите, всички виждаха пред себе си Людовик и само Людовик с неговите жестове, глас и навици. От днес нищо не можеше да заплашва узурпатора. Колко леко провидението бе съборило най-висшата фигура в света, за да постави на нейно място най-ниската и обезправена. Разговорът между членовете на кралската фамилия се прекрати от само себе си. Загриженият Филип забрави да освободи брат си и принцеса Хенриета. Те се очудваха на това и малко по малко губеха търпение.
Ана Австрийска се наведе към сина си и му каза няколко думи на испански. Филип не знаеше този език. Той побледня пред тази неочаквана и непреодолима трудност. Е, какво? Защо не ми отговаряте? Каза Ана Австрийска. Що за шум? Филип се обърна към вратата, която водеше към тайната стълба. Чу се глас, който викаше. От тук, от тук, още няколко стъпала, ваше величество. Гласът на господин Фуке. Каза Д'Артаньян, който стоеше близо до кралицата майка. Сигурно идва господин Дебле, добави Филип. Но той видя съвсем не този, когото очакваше. Всички обърнаха очи към вратата, където трябваше да се появи Фуке. Там обаче не се появи той. Страшен вик се раздаде от всички страни, към него се добавиха мъчителните викове на краля и на всички свидетели на тази сцена. Никога нито един човек от двора, колкото и любопитна и чудесна да е била неговата съдба до този миг, каквито и приключения да е преживял, не беше виждал нищо подобно на това, което стана в кралската спалня. През полузатворените штори проникваше разсеяна светлина, която се задържаше от големите кадифени завеси върху тежка атлазена подплата. Очите на свидетелите на сцената малко по малко бяха свикнали с мекия полумрак и всеки по-скоро се досещаше за присъствието на останалите, отколкото да ги вижда отчетливо. Но и при тези обстоятелства нито една подробност не се изплъзна от вниманието на присъстващите и всичко изглеждаше ярко, сякаш осветено от слънцето. Това беше общото впечатление, когато, отмествайки завесата на тайната врата, се появи бледният и намръщен Людовик 14 Римско. Зад него се показа строгото и тъжно лице на Фуке. Кралицата майка, която държеше Филип за ръка, виждайки Людовик, извика като обезумяла, сякаш пред нея бе застанал призрак. На принца, брата на краля, му се замая главата и той само местеше очи от краля, когато виждаше пред себе си, на краля, който стоеше до него. Принцесата направи крачка напред, за да провери дали не вижда отражението на девера си в огледалото. Действително такава заблуда не беше изключена. Двамата крале, потресени и треперещи, ние се отказваме да опишем ужаса, който беше обзел Филип, с стиснати юмруци, злобни погледи и остри като кинжал се мереха един друг. Мълчаливо, задъхвайки се, наведени напред, те бяха готови да се вкопчат в яростна схватка. Невижданата прилика между двамата, техните движения, дори приликата в костюмите, тъй като по волята на случая Людовик беше облякал в ловера същия костюм от лилаво кадифе като Филип, това пълно тъждество на двамата окончателно обърна сърцето на Ана Австрийска. Всъщност, тя все още не беше отгатнала цялата истина. Има в живота мигове, когато никой не иска да приеме за действителност това, което вижда. По-лесно се вярва в чудеса, в свръхестественото, в това, което никога не се случва. Людовик не беше предвидил препятствия от този род. Той мислеше, че ще бъде достатъчно да влезе и всички веднага ще го познаят. Чувствайки се като живо слънце, той не можеше дори да допусне мисълта, че някой може да прилича на него. Не можеше да си представи, че би могло да съществува факел, който да не бъде затъмнен от неговото сияние. Затова, когато видя Филип, той се ужаси може би повече от всички останали и мълчанието му не беше нищо повече от предвестник на яростно избухване. Но Фуке, кой би могъл да предаде обхваналото го чувство, вцепенението, което го овладя при вида на живия портрет на неговия господар? Фуке си помисли, че Арамис без съмнение е бил прав. Пришелецът е също така крал по кръв, както и другият, законният крал, и трябваше да бъдеш безумен ентусиаст, недостоен да се занимаваш с политика, за да се откажеш от участие в държавния преврат, който с такава ловкост бе извършил генералът на Йезуитския орден. Освен това, мислеше си Фуке, пред паметта на Людовик 13 Римско и кръвта на Ана Австрийска Арамис принасяше в жертва кръвта на същия този Людовик 13 Римско и на Ана Австрийска заедно с едно егоистично честолюбие, честолюбие благородно, като се изключи правото да запазиш това, което имаш. Щом зърна претендента, Фуке разбра цялата дълбочина на допуснатата от него грешка. Всичко, което ставаше в душата на суперинтенданта, остана, разбира се, скрито за останалите. Изтеклите 5 минути бяха като 5 века и през това време двамата крале и членовете на кралската фамилия едва успяха да се съвземат. Д'Артаньян, който се беше облегнал на стената точно срещу Фуке, наблюдаваше внимателно сцената и не разбираше нищо.
Той и сега не можеше да каже кое бе породило у него подозренията и съмненията напоследък, но той ясно виждаше, че са били напълно основателни и че тази среща на двамата крале трябва да му обясни всичко подозрително в поведението на Арамис. Тези мисли обаче все още бяха забулени от гъстата пелена на безкрайни догадки. Всички действащи лица в драмата сякаш бяха подвластни на някакви магически действия и те все още владееха пробуждащото им се съзнание. Изведнъж Людовик, по-напорист и по-властен, се хвърли към шторите и бързешком, късайки завесите, ги разтвори напълно. Ярка светлина заля кралската спалня и накара Филип да се отмести в сянка до алкова. Людовик 14 Римско се възползва от това движение на своя нещастен брат и се обърна към Ана Австрийска. Майко, нима не се решавате да познаете вашия син само защото никой в тази стая не иска да познае своя крал? Ана Австрийска потрепери цяла и вдигайки към небето ръка, застина в молитвен жест. Майко, каза тихо Филип. Нима не познавате вашия син. Този път Людовик беше този, който потрепери. Ана Австрийска, обзета от разкаяние, загуби равновесие, олюля се и падна с слаб стон в креслото до нея. Людовик не можеше повече да понася това зрелище и този позор. Той се хвърли към Д'Артаньян, който, макар че се беше облегнал на вратата, също бе започнал да се замайва. При мен, мускетар, извика кралят. Погледнете двама ни в лицето и ще видите кой е по-бледен. Този вик сякаш събуди Д'Артаньян и го накара да тръсне глава. Без да се колебае, той тръгна право към Филип и слагайки ръка на рамото му, каза. Господине, вие сте арестуван. Филип не вдигна очи към небето, не се помръдна от мястото си, сякаш беше прикован. Гледаше, без да откъсне погледа си от своя брат. С гордо мълчание го обвиняваше за всичките си минали нещастия и за всички бъдещи изпитания. Кралят почувства, че е безсилен срещу този няма упрек. Той наведе очи и бързо излезе от стаята, повличайки след себе си снаха си и по-малкия си брат, майка си остави простряна на три крачки от другия и син, когато за втори път тя оставяше да осъдят на забрава. Филип се приближи до Ана Австрийска и каза с нежен и развълнуван глас. Ако не бях ваш любещ син, бих ви проклел, майко, за всички нещастия, които сте ми причинили. Д'Артаньян усети тръпки по цялото си тяло. Той се поклони на младия принц и без да вдигне глава, каза. Простете ми, монсеньор, но аз съм войник и съм се клел във вярност на този, който току-що си тръгна от тук. Благодаря ви, господин Д'Артаньян, но какво става с господин Дербле? Господин Дербле е в безопасност, монсеньор, обади се глас от дъното на стаята, и докато аз съм жив и свободен, косъм няма да падне от главата му. Господин Фуке. Промълви, тъжно усмихвайки се, Филип. Простете, монсеньор, Фуке предни на коляно, но този, който току-що излезе, беше мой гост. Това се казва приятели, това се казва вярност. Прошепна с въздишка Филип. Те ме карат да обичам този свят. Да вървим, господин Д'Артаньян, водете ме там, където ви повелява вашият дълг. Но в мига, когато капитанът на мускетарите се канеше да престъпи прага на стаята, се появи Колбер, който му връчи заповед от краля и веднага се отдалечи. Д'Артаньян прочете заповедта и гневно смачка листа. Какво пише там? Попита принцът. Четете, монсеньор. Филип прочете няколко изречения, написани набързо от Людовик. Заповед до господин Д'Артаньян да откара затворника на остров Сент-Маргьорит. Да се закрие лицето му с желязна маска. Под заплаха от смъртно наказание да се забрани на затворника да я сваля. Това е справедливо, каза Филип смирено. Аз съм готов. Арамис беше прав, прошепна Фуке на мускетара. Този е също толкова истински крал, колкото и онзи. Този е по-добър, отвърна Д'Артаньян, но му липсваме вие и аз. Глава 25. Портос мисли, че препуска за херцогската титла. Арамис и Портос, като използваха предоставеното им от Фуке време, се носеха с такава бързина, че с тях можеше да се гордее френската кавалерия. Портос не разбираше защо го карат да развива подобна скорост, но тъй като виждаше, че Арамис пришпорва яростно коня си, и той правеше същото. По такъв начин скоро се отдалечиха на 20 левги от Во. Тук им се наложи да сменят конете. През този непродължителен отдих Портос реши деликатно да разпита Арамис. Шашете! Предупреди го Арамис. Знайте само едно, нашето щастие зависи от нашата бързина.
Портос се устреми напред, сякаш все още беше мускетар от 1626 година без грош в джоба си. Магическата дума щастие за човешкия слух винаги означава нещо. Тя означава достатъчно за онези, които нямат нищо, и повече, за другите, които имат достатъчно. «Ще ме направят херцог», каза Портос на глас. «Възможно е», горчиво се усмихна Арамис. Главата му беше пламнала. Напрежението на тялото все още не можеше да надмогне душевното напрежение. Всичко, което може да породи неудържим гняв, ръмжеше, гърчеше се и стенеше в мислите на победения прилад. По лицето му отчетливо личаха следи от тази жестока борба. Не стесняван от никого, той можеше да се отдаде на своите чувства и не се лишаваше от удоволствието да сипе проклятия при всяка грешка на своя кон и всяка дупка по пътя. Бледен, ту обливайки се в пот, ту пронизван от ледени тръпки, той пришпорваше коня си до кръв. Виждайки това, Портос въздъхна жалостиво, макар че чувствителността не беше от главните му недостатъци. Така те препускаха 8 часа до Орлеан. Беше 4 след обед. Преценявайки още веднъж впечатленията от пътуването, Арамис стигна до извода, че за сега няма защо да се опасява от преследване. Наистина, щеше да бъде съвсем невероятно отред, който е способен да се пребори с него и с Портос, да има на свое разположение толкова смени, колкото бяха необходими за преодоляването на 40 левги за 8 часа. По такъв начин, дори допускайки възможността за преследване, бегълците изпревариха най-малко с 5 часа преследвачите си. Арамис си помисли, че един кратък отдих не би бил безразсъдство, но да се продължи пътят все пак е по-добре. Още 20 левги такова препускане и вече никой, дори Д'Артаньян, не би могъл да настигне враговете на краля. И така, за огорчение на Портос, те продължиха да препускат до 7 часа вечерта. Оставаше само един преход до Блоа. Но тук непредвидена пречка разтревожи Арамис. На пощата нямаше коне. Прилатът си задаваше въпроса какви пъклени мисли на неговите смъртни врагове го лишават от средство за придвижване. Той, който никога не бе смятал случайността за ръка на всемогъщия бог, който винаги беше намирал причина за следствието, сега беше склонен да мисли, че отказът да им дадат коне в такъв час и по такива места е предизвикан от разпореждане, получено отгоре и имащо за цел да пресече бягството им. Когато вече бе готов да избухне, та поне да получи обяснение, ако не коне, му хрумна щастлива мисъл. Няма да отивам в Блоа. Нямам нужда от смяна до следващата станция. Дайте ми два коня, за да мога да навестя един благородник, мой стар приятел. Имението му е близо до вашето. Позволете ми да узная как се нарича този благородник. Попита собственикът на пощенската станция. Граф Дюлафер. О! Собственикът свали шапка с уважение. Това е достоен благородник. Но при цялото си желание не мога да ви дам два коня. Всичките ми коне са наети от херцог Дюбофор. Ах! Възкликна измаменият и в тази надежда Арамис. Впрочем, ако пожелаете, можете да се възползвате от моята малка кола. Ще накарам да впрегнат в нея старото ми сляпо конче и то ще ви закара при графа. Ще заплатя Луидор, каза Арамис. Не, господине, достатъчно е едно екю. Толкова ми плаща господин Гримо, управителят на графа, когато взема от мен колата. Не искам графът да ме упрекне, че съм накарал приятеля му да плати прекалено скъпо. Както обичате и особено както обича графът, когато в никакъв случай не искам да разсърдя. Вземете вашето екю, но никой не може да ми забрани да добавя Луидор за сполучливата ви идея. Разбира се, отвърна зарадваният човек. Той сам впрегна своя стар кон в скърцащата кола. По време на този разговор Портос представляваше любопитна гледка. Той си беше въобразил, че е разгадал тайната и изгаряше от нетърпение да тръгнат по-скоро на път. Първо, защото срещата с Атос щеше да бъде приятна за него и, второ, той се надяваше да намери там мека постеля и хубава храна. Когато всички приготовления бяха завършени, техният домакин повика един от работниците си и му нареди да откара пътешествениците в Лафер. Портос и Арамис седнаха в колата и великанът прошепна. О, разбирам. Сега разбирам всичко. Така ли? И какво разбрахте, приятелю? Носим на Атос важно предложение от краля. Арамис смънка нещо. Не ми казвайте нищо повече, каза простодушно Портос, като се стараеше да уравновеси колата, за да избегне излишното друсане. Не говорете и аз ще отгадна. Много добре, приятелю,
Отгатвайте! Отгатвайте! Към 9 часа вечерта пристигнаха в Лафер. Луната ярко светеше на небето. Омагьосващата и светлина хвърляше Портос във възторг, но не се харесваше никак на Арамис. С някаква подхвърлена мимоходом забележка той изрази неудоволствието си. Да, да, разбирам ви. Та нали вашето поръчение е тайно? След тези думи, произнесени от Портос, техният кочияш обяви. Ето че пристигнахме, господа. Озоваха се пред вратите на малък замък. Тук отново ни предстои среща с Атос и Бражелон, които бяха заминали от Париж, след като се бе разкрила изневярата на Лавалиер. Ако има на света истина, то тя трябва да гласи следното. Във всяка велика мъка има зрънце утеха. Мъчителната рана, нанесена на Раул, бе сближила бащата и сина и само Бог знае колко ласкави и нежни са били утешенията, изливащи се от устата и благородното сърце на Атос. Раната не зарастваше. Атос, общувал тясно с сина си, постепенно бе вдигнал завесата над своето минало и сравнявайки живота си с този на Раул, го бе накарал да разбере, че мъката от първата изневяра е неминуема в човешкия живот и това е много добре известно на всеки, който някога е обичал. Често се случваше Раул да слуша баща си, без да чува нищо, тъй като не съществуваше нещо, което да замени на влюбеното му сърце спомените и мислите за Лавалиер. Когато се случваше това, Бражелон казваше на баща си. Всичко, което казвате, татко, е самата истина и аз зная, че никой не е страдал колкото вас, но вие сте толкова умен и сте понесли толкова много, че трябва да разберете слабостта на този, който страда за първи път. Плащам неизбежната дан на страданието. Но това няма да се повтори. Позволете ми да се отдам на скръпта до самозабрава, ако ще да изгубя разсъдъка си. Раул, Раул. Укоряващо казваше Атос. Никога няма да свикна с мисълта, че Луиза, най-чистата, най-добродетелната от всички жени на този свят, е могла така коварно да измами този, който е бил толкова честен с нея и толкова я е обичал. Никога няма да се помиря с мисълта, че тя под външния пласт от нежност и добродетел се е оказала всъщност двулична, безпътна и коварна. Падналата Луиза. Луиза развратницата. Ах, графе, за мен това е по-страшно от нещастния и пренебрегнат Раул. В такива моменти Атос прибягваше до героични методи. Той защитаваше Луиза, като я оправдаваше с породилото се у нея чувство, жената, казваше той, която е отстъпила пред краля само защото той е крал, такава жена заслужава да бъде наречена развратница. Но Луиза обича Людовик. Двамата още са съвсем деца и за момент са забравили за положението, което заемат той, че е крал, а тя, че е давала някога клетва. Ако човек обича, всичко му се прощава. След подобен удар с кинжал в отворената рана на любимия си Атос въздишаше тежко, Раул. Раул се скриваше в гъстата гора или в стаята си, откъдето се появяваше след известно време блед като платно, но спокоен. Така минаваха дните, след онази бурна сцена, по време на която Атос толкова дълбоко бе засегнал неукротимата гордост на Людовик. Разговаряйки с Раул, Атос нито веднъж не напомни за нея. Той не му разказа за пълното с достоинство сбогуване с краля, макар че това би могло да утеши младежа, като му покаже унижението на неговия враг и съперник. Атос не желаеше оскърбеният влюбен да забравя дължимото на краля уважение. Когато Бражелон, разгорещен, озлобен, мрачен, говореше с презрение за стойността на кралската дума и за нелепата вяра, с която някои безумци се отнасят към обещанията, хвърлени от висотата на трона, когато той, преминавайки през цели 2 века с бързината на птица, летяща над проливите, за да попадне от едната част на света в другата, предсказваше, че ще дойде време и кралете да изглеждат по-нищожни от обикновените хора, тогава Атос му казваше спокойно и убедително. Вие може би сте прав, Раул, и това, за което говорите, вероятно ще се случи, кралете да загубят своя ореол, както звездите губят блясъка си, когато изтече времето им. Но когато знаете за този час, нас отдавна няма да ни има. Запомнете добре това, което ще ви кажа. В нашия свят всички, мъже, жени и деца трябва да живеят с настоящето. Що се отнася до бъдещето, за него ние трябва да живеем само с Бога. Ето как разговаряха отново Атос и Раул, като измерваха с крачки дългата липова алея в парка на замъка, когато издрънча камбаната, която известяваше за обяда или за пристигането на гост. Несъзнателно, без да обръщат внимание на камбаната завиха към дома и се сблъскаха с Портос и Арамис. Глава 26. Последно с Богом.
Раул извика радостно и нежно притисна Портос към гърдите си. Арамис и Атос се разцелуваха приятелски. Сетне Арамис каза. Ние сме за малко при вас, приятелю мой. Само за да ви разкажа за моето щастие, добави Портос. Атос мълчаливо погледна към прилата, чийто мрачен вид не беше в унисон с безметежното настроение на Портос. Какво се е случило? Усмихна се Раул. Кралят ме дарява с херцогска титла, прошепна Портос тайнствено на ухото на Раул. Атос чу тези думи и възкликна, Арамис трепна. Прилатът взе Атос под ръка и като се извини пред Портос, че трябва да поговори насаме с графа, каза. Скъпи Атос, голямо нещастие ме сполетя. Ето всичко с няколко думи, подготвях заговор против краля. Заговорът не успя, сега след мен без съмнение са изпратени преследвачи. Аз съм загубен. Но Портос, тази херцогска титла. Какво означава това? Това ме мъчи най-много. Това ми е най-голямата болка, вярвайки в безспорния успех на моя заговор, аз въвлякох в него бедния Портос. Той се отдаде изцяло на тази работа, впрочем вие и без мен знаете как върши Портос подобни неща, той им дава всичките си сили, без да се интересува от подробностите. Сега той е виновен толкова, колкото и аз, и е загубен като мен. Арамис разказа цялата известна на читателя история. На няколко пъти Атос усети, че по челото му избива студена пот. Грандиозен замисъл, каза той, но и грандиозна грешка. Направо престъпление. Ужасно. И аз го зная. Оскърбление на величеството. Бедният Портос. Но какво можех да направя? Успехът, както вече ви казах, е за този порядъчен човек. Аз, глупакът, имах толкова погрешно впечатление за него, каза Арамис. О, човешка мъдрост! Ти си гигантска мелница, която смила целия свят и изведнъж, в един прекрасен ден, спира, защото в колелата й е попаднала неизвестно откъде взела се песъчинка. По-скоро е алмаз, Арамис. Но нещастието е станало. Какво ще предприемете? Ще взема Портос със себе си. Кралят никога няма да повярва, че този добър човек е действал несъзнателно. Той никога няма да повярва, че действайки така, Портос е бил напълно уверен, че служи на своя крал. Ако остане тук, той трябва да плати с главата си за моята грешка. Аз не мога да допусна това. Но къде го водите? Първо в Белил. Това е сигурно убежище. А по-нататък? По-нататък е морето, ще има кораб, за да се прехвърля в Англия, където имам големи приятели. Вие? В Англия? Да. Или в Испания, където имам още по-големи възможности. Но вземайки със себе си Портос, вие го разорявате, защото кралят без съмнение ще конфискува неговото имущество. За всичко съм помислил предварително. След като пристигна в Испания, ще намеря начин да се помиря с Людовик 14 Римско и да възвърна благоволението му към Портос. Виждам, Арамис, че се ползвате с доста голямо влияние, скромно забеляза Атос. Да, с голямо. И съм готов да служа на своите приятели. Атос и Арамис искрено си стиснаха ръцете. Благодаря ви, каза Атос. Щом заговорихме за това. Нали и вие, Атос, имате причини за недоволство от днешния крал. Вие и особено Раул имате достатъчно основания да не го обичате. Последвайте нашия пример с Портос. Елате при нас в Белил. А там ще видим. Кълна се в честта си, че най-късно след месец между Испания и Франция ще избухне война и причина за това ще бъде този нещастен син на Людовик 13 Римско, който освен всичко е испански инфант, с когото Франция постъпва нечовешки. Тъй като Людовик 14 Римско не иска война, която да възникне по тази причина, гарантирам ви, че той ще се съгласи на примирие, в резултат на което Портос и аз ще станем испански грандове, а вие, херцог на Франция, тъй като и сега сте испански гранд. Желаете ли всичко това? Не, по-добре кралят да е виновен пред мен, отколкото аз пред него. Моят род се е считал от край време за по-добър от кралския род и за нас това винаги е било предмет на гордост. Ако аз последвам съветите ви, ще се поставя в положение на човек, който е задължен на Людовик. Ще получа земни блага, но ще загубя съзнанието за своето превъзходство над него. В такъв случай, Атос, бих ви помолил за две неща, да оправдаете моето поведение. Да, оправдавам го, ако наистина сте си поставяли за цел да отмъстите на потисника за слабия и угнетения. Това ми е повече от достатъчно, каза Арамис. Мракът на нощта скри червенината по лицето му.
Още нещо, дайте ми два коня, и то по-добри, за да стигна до следващата станция. На първата до вас ми отказаха под предлог, че всички коне били наети от минаващия из вашия край херцог Дюбофор. Ще получите коне, Арамис. Моля ви да се погрижите за Портос. О, за това бъдете спокоен. Имам един въпрос. Считате ли, че скривайки от него истината, постъпвам правилно, както подобава на порядъчен човек? След като се е случило нещастието, да, кралят все едно не би му простил. Освен това вие имате поддръжка в лицето на Фуке, който няма да ви напусне, тъй като въпреки героичната си постъпка е силно компрометиран. Прав сте. Понеже да се кача на кораба и да замина от Франция ще бъде равносилно да призная, че се боя за себе си и се смятам за виновен, реших да остана на френска земя. Белио ще бъде за мен такава земя, каквато пожелая, английска, испанска или папска, зависи от това, какво знаме ще развея над него. Как така? Аз успях да укрепя Белио и никой не може да го превземе, докато го защитавам. Освен това съществува Фуке. Белио няма да бъде нападнат, докато не излезе заповед, подписана от него. Вярно е, но все пак бъдете благоразумен. Кралят е хитър и в неговите ръце е силата. Атос стисна ръката на Арамис, после горещо разцелува Портос. Аз съм се родил с късмет, нали? Прошепна Портос. Да вървим, приятелю мой, подкани го Арамис. Раул тръгна напред, за да се разпореди за конете. След няколко минути двамата бегълци тръгнаха към конете. Атос гледаше своите приятели, готови да се изгубят в неизвестността, и в този момент почувства, че пред очите му се спуска пелена, а на сърцето му ляга непоносима тежест. Колко е странно, помисли си, защо имам такова неудържимо желание още веднъж да прегърна Портос. В този момент Портос се обърна. Виждайки погледа на Атос, той се устреми към него и широко разтвори обятията си. Те се прегърнаха така силно, както в младите години, когато сърцата им бяха горещи, а животът – пълен с щастие. Атос видя как белите наметала на конниците, които се мяркаха по пътя, с всеки изминат миг все повече се смаляваха. Конниците се издигаха като два призрака все по-високо и по-високо, докато накрая изчезнаха, но не в мъглата, а отвъд билото. Сякаш при тази стремителна езда те бяха излетели и се бяха стопили във въздуха като пара. С натежало сърце Атос тръгна към къщи. Раул, каза той на сина си, нещо ми подсказва, че ги виждам за последен път. Не се очудвам, само преди миг си помислих същото и аз. На мен също ми се стори, че никога вече няма да видя господин Дювалон и господин Дебле. Вие говорите за това като човек, който се тревожи от съвсем друго. Сега виждате всичко в черни краски. Вие сте млад и ако наистина не видите вече тези стари приятели, значи, че те просто няма да са вече на този свят, в който ви предстои да живеете още дълги години. Докато аз. Раул поклати глава едва-едва и нежно се притисна до рамото на баща си. Но нито единият, нито другият не произнесе и дума повече, тъй като сърцата им бяха препълнени до край с мъка. Внезапно тропот на множество коне и глъчка привлякоха вниманието им към пътя за Блоа. Забелязаха конници, които весело размахваха факли, светлината се мяркаше между дърветата. От време на време те задържаха конете си, за да не се откъснат от идващите след тях други конници. Огньовете, шумът, прахолякът от дозината коне с богато снаряжение контрастираха странно с глухото и мрачно изчезване на двата призрака, Портос и Арамис. Атос се прибра у дома си, но едва беше стигнал до цветарника, когато вратите на замъка сякаш се запалиха. Факлите застинаха на място и осветиха пътя. Чу се вик, херцог Дюбофор. Атос се затича към вратите на своя дом. Херцогът вече беше слязал от коня си и се оглеждаше. Аз съм тук, монсеньор, каза Атос. А, добър вечер, скъпи графе, произнесе херцогът с онази сърдечност, която подкупваше сърцата на всички при среща с него. Не е ли твърде късно дори за приятел? Влезте, ваша светлост, влезте. Опирайки се на ръката на Атос, херцог Дюбофор влезе в замъка. Раул го последва, крачайки скромно с офицерите на херцога, сред които имаше много приятели. Глава 27. Херцог Дюбофор. Херцогът се обърна в същия момент, когато Раул, за да го остави насаме с Атос, затваряше вратата и се канеше да мине заедно с офицерите в съседната зала. Това ли е младежът, когато принцът хвалеше толкова много? Попита Дюбофор. Мисля, че е истински войник. Не е излишен тук. Нека остане.
Останете, Раул, след като монсеньорът разрешава, каза Атос. Колко е строен и красив. Продължи херцогът. Ще ми го дадете ли, ако ви помоля? Дойдох да се сбогувам с вас. Нима не знаете какъв ще стана в скоро време. Вероятно какъвто сте били винаги, монсеньор. Храбър принц и отличен благородник. Ще стана африкански принц и бедуински благородник. Кралят ме изпраща да покорявам рабите. Странно, нали? Аз, чистокръвният парижанин и крал на предградията, наричаха ме крал на пазара, преминавам от площад Мобер към подножието на минаретата на Джиджели, от фрондьор ставам търсач на приключения. Знаете ли защо приех това назначение? Защото славата за ваша светлост стои над всичко. Каква ти слава, да се отправиш по море, за да стреляш с мускет по диваци? Не, аз няма да намеря там слава, а нещо друго ме очаква. Но неизменно съм искал и продължавам да искам животът ми, чувате ли, графе, животът ми да заблести, след като 50 дълги години е излъчвал само мъглив блясък. Кажете, нима не е странно да се родиш син на крал, да воюваш с крале, да се считаш за един от най-могъщите хора на времето си, никога да не губиш достоинството си, да приличаш на Анри IV Римско, да бъдеш велик адмирал на Френското кралство и да тръгнеш към смъртта си в Джиджели, при всичките тези турци, маври и сарацини? Монсеньор, вие толкова упорито настоявате за това, каза Атос. Защо сте решили, че една толкова блестяща съдба ще се прекъсне в една жалка земя? Нима вие, справедливи и честни човече, мислите, че ме изпращат в Африка под такъв смехотворен предлог и че аз няма да се помъча да изляза от това положение с чест? И че няма да накарам да заговорят за мен? А за да накарам да заговорят за мен, когато съществуват принцът, Тюрен и още няколко мои съвременници, аз нямам друг избор, освен да изложа челото си на куршумите. Не забравяйте, че съм адмирал на Франция и син на Анри IV Римско, както и крал на Париж. Дявол да го вземе. Уверявам ви, бъдете спокоен. Светът ще заговори за мен. Ще бъда убит на пук на света. Ако не там, то на някое друго място. Монсеньор, това е преувеличение. Във вашия живот в излишък е била само храбростта. Дявол да го вземе, приятелю, това не е истинска храброст. Да преплаваш морето, за да се сблъскаш с скорбут, дизентерия, скакалци и отровни стрели като моя прадядо Свети Людовик. Известно ли вие, че онези безделници и сега използват отровни стрели? За това мисля доста отдавна. Знаете ли за какво мисля още? И то много. Да напуснете Венсан, монсеньор. Да, вие също ми помогнахте. Но къде е моят стар приятел Гримо? И днес той е ваш покорен слуга. Усмихна се Атос. Нося за него 100 пистола. Донесъл съм ги като наследство. Моето завещание е направено. Нали разбирате, ако видят името на Гримо в моето завещание, то... Херцогът се разсмя. После се обърна към Раул, който още от началото на този разговор беше потънал в размисъл. Млади човече, мисля, че тук имаше вино, което, ако не се лъжа, се казваше Вувре. Раул излезе бързо, за да се разпореди да нагостят херцога. Бофор взе Атос за ръката и попита. Какво мислите да правите с него? Ах, да. Откакто сърцето на краля пламна по Лавалиер, вие сте тук. Да, монсеньор, но за сега не предприемам нищо. Значи всичко е истина. Мисля, че я познавах някога, тази малка, прелестна Лавалиер. Впрочем, доколкото знам, вече не е толкова красива. Прав сте, монсеньор, отвърна Атос. Знаете ли кого ми напомня тя? Една много мила девойка, чиято майка живееше край пазара. Добри времена бяха, нали? Да, Лавалиер ми напомня онази девойка, която е имала син, нали? Изглежда е така, отвърна безгрижно херцогът със своя неотразим чар. А бедният Раул е наистина ваш син, нали? Да, монсеньор, той наистина е мой син. Бедното момче е оскърбено и страда много. Той прави нещо повече. Сдържа поривите на душата си. И вие ще му позволите да вехне тук. Това не е добре. Слушайте, дайте ми го. Аз бързо ще го върна на земята. Уверявам ви, той е от същото тесто, от което са излизали маршали на Франция. Възможно е, монсеньор. Но маршалите ги назначава кралят, а Раул нищо няма да приеме от него. Разговорът прекъсна, тъй като в стаята се върна Раул. След него вървеше Гримо, чието ръце уверено и твърдо държаха поднос с чаша и любимото вино на херцога.
Виждайки този, когато покровителстваше отдавна, Бофор възкликна. Гримо! Здравей, Гримо! Как си? Слугата се поклони, зарадван от срещата с знатния гост. Ето че се срещнаха двама стари приятели. Херцогът енергично потупа Гримо по рамото. Гримо се поклони още по-ниско и с по-радостен израз на лицето. Какво виждам, графе? Защо само една чаша? Аз мога да пия с ваша светлост, само в случай, че ме поканите, с изискана скромност, произнесе граф Дюлафер. Дявол да го вземе. Правилно заповядахте да се донесе само тази чаша. Ще пием от нея като братя по оръжие, пийте графе, пийте пръв. Моля, направете ми удоволствието, а то слекичко отстрани чашата. Вие сте чудесен приятел, отвърна херцогът. Той отпи и подаде златната чаша на Атос. Но това не е всичко, продължи той, още не съм утолил жаждата си и искам да окажа чест на този красив младеж, който стои до нас. Аз нося щастие, виконте, обърна се той към Раул, пожелайте си нещо, преди да пиете от моята чаша, и дяволите да ме вземат, ако вашето желание не се изпълни. Той протегна чашата на Раул, който внимателно накваси устните си и също така бавно каза. Пожелавам си, монсеньор. В очите му гореше мрачен огън, а кръвта му нахлу в лицето. Усмивката обезпокоя Атос. Какво си пожелахте? Херцогът се облегна в креслото, подавайки на Гримо бутилката, а след нея и кесията. Монсеньор, обещайте ми, че ще изпълните моето желание. Разбира се, щом съм казал. Пожелах си, господин Херцог, да тръгна заедно с вас за Джиджели. Атос побледня и не можа да скрие вълнението си. Херцогът погледна приятеля си, сякаш искаше да му помогне да отбие този внезапен удар. Това е много трудно, мой мили виконте, добави той. Простете ми, монсеньор, бях нескромен, произнесе твърдо Раул, но тъй като вие сам ми предложихте да си пожелая. Да пожелаете да ме напуснете, каза Атос. О, графе! Нима можете да мислите така? Дявол да го вземе! Извика херцогът. Всъщност този хлапак е прав. Какво ще прави тук? Той ще се стопи от мъка. Раул се изчерви, а херцогът се увличаше все повече. Войната е разрушение, като участваш в нея, можеш да спечелиш абсолютно всичко, а да загубиш само едно, живота си. Всъщност и паметта си, живо добави Раул, което е още по-хубаво. Виждайки, че Атос става и отваря прозореца, Раул се разкая за своите необмислено казани думи. Той без съмнение се опитваше да скрие тягостните си преживявания. Раул тръгна към него, но Атос се беше справил с своята мъка и когато се върна отново на светло, лицето му беше спокойно и ясно. Е, какво? Попита херцогът. Идва ли или не идва? Ако дойде, ще ми бъде адютант и като син, графе. Монсеньор. Възкликна Раул и се поклони ниско на херцога. Монсеньор. Обърна се графът към Бофор. Раул ще постъпи както му диктува неговото желание. О, не, графе, аз ще постъпя както вие пожелаете, прекъсна го младият човек. Щом е така, този въпрос няма да бъде решен нито от графа, нито от виконта, каза херцогът, а от мен. Аз го вземам със себе си. Морската служба, приятелю, е великолепно бъдеще. Раул се усмихна толкова тъжно, че сърцето на Атос се сви и той му отвърна с суров и непреклонен поглед. Раул разбра баща си и повече не отрони нито дума. Херцогът се изправи. Доста бързам, но ако ми кажат, че съм загубил време в разговор с приятеля си, ще отвърна, че съм завербувал отличен новобранец. Простете, господин Херцог, прекъсна думите му Раул, не казвайте това на краля, тъй като аз няма да му служа. Но на кого ще служиш, мили приятелю? Сега вече не са тези времена, когато можеше да се каже, принадлежа на господин Бофор. Не, сега вече малки и велики принадлежим на краля. Глава 28. Приготовление за пътуването. Атос не губеше време да уговаря сина си да промени взетото решение и използва дадените от херцога 2 дни за екипировката на Раул. Той възложи тази работа на Гримо, който веднага се захвана с присъщата си енергия и опит. Като реши по този начин въпроса за подготовката на снаряжението и изпращането му в Париж, Атос замина с сина си за Париж още на следващия ден след посещението на херцог Дю Бофор, за да не го кара да чака. Връщането в Париж, към обществото на познатите му, караше сърцето на младия човек да бие по-силно. Всяко познато лице му напомняше за страданието. С приближаването към Париж на Раул му се струваше,
че умира. Щом пристигнаха, той тръгна към Дюгиш, там обаче му отговориха, че графът е при принца, брата на негово величество. Раул нареди да го закарат до Люксембургския дворец и без да знае, че е попаднал там, където живее Лавалиер, той чу толкова музика и вдъхна аромата на толкова цветя, чу толкова безгрижен смях и видя толкова танцуващи сенки, че ако не го беше забелязала една състрадателна жена, той щеше да прекара няколко минути унил и бледен в приемната зад кадифената завеса, след което би си тръгнал, за да не се върне никога. Влизайки в двореца, Раул не отиде по-далеч от първите приемни, за да не се сблъска с всички тези пълни с живот и щастие хора, които се тълпяха в съседните зали. Когато един от слугите на принца го позна и го попита кого иска да види, принца или принцесата, Бражелон измънка нещо неясно и веднага се строполи на едно канапе до кадифената завеса, гледайки към часовника с неподвижните стрелки. Слугата излезе. Появи се друг, по-осведомен от първия, който попита Раул дали не иска да види господин Дюгиш. Дори това име не привлече вниманието на бедния Раул. Слугата застана до него и започна да разказва, че Дюгиш неотдавна изобретил ново лото и сега обучавал на тази игра дамите от двора на принца, брата на негово величество краля. Раул широко отвори очи, сякаш се намираше в някакъв друг свят, и не отговори нищо. Тъгата му стана още по-мъчителна. С отметната глава и променено лице той седеше и въздишаше забравен от всички в приемната, пред спрелия часовник, когато изведнъж в съседната гостна се чу смях и шумолене на рокля, след което млада, прелестна жена мина пред него, оживено упреквайки в нещо дежурния офицер, който отвръщаше спокойно и твърдо, беше по-скоро любовна къвга, отколкото спор между придворни. Къвгата завърши с това, че кавалерът целуна пръстите на дамата. Изведнъж, забелязвайки Раул, дамата замълча и каза на офицера. «Вървете си, мали корн, вървете си! Не знаех, че тук не сме сами. Ще ви прокълна навеки, ако са ни видели или чули». Мали корн побърза да се скрие, а младата жена се приближи отзад към Раул и се усмихна. «Господине, вие сте порядъчен човек». И разбира се. Тя изведнъж възкликна, «Раул». След което се изчерви. «Госпожице Дюмонтале». Промълви бледен като смърт Раул. Той се изправи и залитна, готов да хукне по мозаечния под на където му видят очите, но тя разбра мъката му и възприе неговото желание да избяга като укор или подозрение. Без да губи време, реши да го спре насред галерията и да се опита да му обясни всичко. Виконтът я погледна толкова сдържано и студено, че ако някого бяха останали съмнения относно ролята на Монтале в историята с Лавалиер, те щяха да се разсеят окончателно. «Ах, господине», каза раздразнено тя, «вашето поведение е недостойно. Сърцето ми говори да се обясня с вас, а вие ме компрометирате, показвайки неучтивост към една дама. Вие не сте прав, господине. Не слагайте в един кюб приятели и врагове. С Богом!» Раул се беше заклел никога да не говори за Луиза, никога да не разговаря с тези, които са я виждали. Той бе преминал в друг свят, за да не се сблъска с нищо, което бе виждала или до което се бе докосвала Луиза. След първия удар по самолюбието, след като до известна степен се бе примирил с присъствието на Монтале, приятелката на Луиза, Монтале, която му напомняше за замъка в Блоа и за неговото юношеско щастие, цялото му благоразумие изчезна. «Простете ми, госпожице», каза той, «нямам и не бих могъл да имам намерение да бъда неучтив с вас». «Вие искате да поговорим?» Попита тя с предишната си усмивка. «Тогава да отидем някъде, защото тук могат да ни заварят». Тя погледна нерешително часовника, помисли и каза. «При мен, имаме цял час». Лека като фея тя изтича към стаята си. Раул тръгна след нея. Влизайки, тя затвори вратата след себе си и като подаде пелерината си на камериерката, се обърна към Раул. «Дюгиш ли търсите?» «Да, госпожице». «Аз ще го помоля да се качи при мен, след като поговорим с вас. Сърдит ли сте ми?» Раул я погледна за миг от упор, след което наведе очи и каза. «Да. Вие считате, че аз съм участвала в заговора, който доведе до вашето скъсване с Луиза». «Скъсване», каза горчиво той. «О, госпожице, не може да има скъсване там, където не е имало и капка любов». «Вие се заблуждавате. Луиза ви обичаше». Раул трепна. «Това не беше страст, зная, но все пак ви обичаше и вие трябваше да се ожените за нея, преди да заминете за Англия». Раул започна да се смее с такъв сарказъм, че Монтале потрепери. «Лесно ви е да говорите така, госпожице.
Нима ние се женим за човек, който ни е по сърце? Изглежда забравяте, че по това време вече кралят си беше избрал любовница, за която сега говорите. Слушайте, продължи младата жена, стискайки студените ръце на Раул в своите, вие сам сте си виновен, мъж на вашата възраст не трябва да оставя самотна жена на нейната възраст. Значи в този свят вече не съществува вярност, каза Раул. Не, виконте, спокойно отвърна Монтале. Но трябва да отбележа, че вместо студено и философски да я обожавате, трябваше да събудите в сърцето и любов. Достатъчно, моля ви, госпожице. Чувствам, че вие сте от друг век, не сте като мен. Вие умеете да се смеете и толкова мило се присмивате. Аз обичах госпожица Ла. Раул не можеше да произнесе това име. Аз я обичах и вярвах, а сега сме квит. Престанах да изпитвам любов към нея. О, виконт! Монтале му подаде малко огледало. Зная какво искате да кажете, госпожице. Изменил съм се, нали? А знаете ли защо? Лицето ми е огледало на моята душа. И вътрешно аз съм се променил така, както и външно. Утешихте ли се? Язвително попита Монтале. Не, и никога няма да се утеша. Вас няма да ви разберат, господин Дюбражелон. Това не ме безпокои. Важното е, че аз сам се разбирам достатъчно добре. Дори не сте се опитали да поговорите с Луиза, нали така? Аз. Извика младият човек със святкащи очи. Аз. Може би ще ме посъветвате да се оженя за нея. Може би сега кралят ще се съгласи на това. В гнева си той се изправи. Виждам, каза Монтале, че вие съвсем не сте оздравели и Луиза има още един враг. Фаворитките при френския двор не са много за завиждане. Нима е малко това, че нейният възлюблен я защитава. Тя си е избрала такъв възлюблен, че враговете му не могат да го надвият. И после, добави той с известна ирония след внезапна пауза, тя има приятелка като вас. Аз. О, не, аз повече не принадлежа към онези, които госпожица Ла Валиер удостоява със своя поглед, но... Това но беше пълно с заплаха, от това но сърцето на Раул се разтоптя, тъй като то предвещаваше нещастие за онази, която той обичаше, и при това много значително, но разговорът беше прекъснат от доста силен шум, идващ от алкова зад дървената стена. Монтале се ослуша. Раул вече ставаше от мястото си, когато в стаята спокойно влезе някаква жена, затваряйки зад себе си тайната врата. Принцесата. Раул позна снахата на краля, красавицата Хенриета. О, аз, нещастна! Прошепна Монтале, тръгвайки твърде късно да посрещне принцесата. Сбъркала съм часа. Все пак тя успя да предупреди принцесата. Господин Дюбражелон, ваше височество! Принцесата извика и отстъпи. Ваше кралско височество, смело произнесе Монтале, вие сте така добра, че помислихте за лотарията й. Принцесата започна да губи присъствие на духа. Раул не се досещаше за всичко, но долавяше, че е излишен, и побърза да си тръгне. Принцесата вече се канеше да каже нещо, за да сложи край на неловкото положение, когато изведнъж гардеробът срещу алкова се разтвори и от него сияещ излезе Дюгиш. Принцесата едва не припадна. За да се задържи на крака, тя се облегна на кревата. Никой не посмя да я подкрепи. Така, в мълчание, минаха няколко минути. Раул го наруши пръв. Той тръгна към графа, на когото му трепереха коленете от вълнение. Драги графе, кажете на нейно височество, че аз съм безкрайно нещастен и за това заслужавам нейната прошка, изрече Раул. Кажете й, че аз обичах и предателството, жертва на което се оказах, ме отвръщава дори в най-невинните му форми. Ето защо, госпожице, обърна се той с усмивка към Монтале, никога няма да разглася тайната на вашите срещи с моя приятел Дюгиш. Помолете принцесата, тя е толкова великодушна и милостива, да ви прости, след като ви завари заедно. Вие и двамата сте свободни, обичайте се и бъдете щастливи. Принцесата беше обзета от неописуемо отчаяние, на нея и беше неприятно да зависи от изтънчената деликатност на Раул. Той я разбра и още веднъж и се притече на помощ. Коленичи пред нея. Ваше височество, след 2 дни ще бъда далеч от Париж. След 2 седмици, далеч от Франция и никой никога няма да ме види повече. Заминавате ли? Зарадвано попита тя. С херцог Дюбофор. В Африка. Възкликна Дюгиш. Вие, Раул? О, приятелю, в Африка, където се умира. Забравяйки за всичко, без да помисли,
че компрометира принцесата повече, отколкото с появата си в стаята на Монтале, той каза. Неблагодарник. Вие дори не сте се посъветвали с мен. Той прегърна Рао. В същото време с помощта на Монтале принцесата изчезна, а след нея и самата Монтале. Рао прекара ръка по челото си и се усмихна. Приятелю, няма нищо да крия от вас. Вие сте избран от моето сърце. Аз отивам там, за да умра, и вашата тайна ще бъде погребана заедно с мен. О, Рао, та вие сте мъж. Знаете ли какво си мисля, Дюгиш? Мисля си, че в гроба ще бъда по-жив, отколкото сега, през този последен месец. Ние сме християни, приятелю, аз не мога да отговарям за душата си, ако това страдание продължи. За мен повече нито дума. Ще ви дам съвет и това е по-важно. Вие рискувате повече от мен, защото сте обичен. На мен ми е безкрайно приятно, че мога да говоря така откровено с вас, все пак пазете се от Монтале. Тя беше приятелка. На тази, която вие познавате, я погуби от щеславие. А сега, когато я погуби, тя иска да я отнеме единственото, което я извинява пред мен, нейната любов. Да, да. Против любовницата на краля се крои заговор, и то в дома на принцесата. Вие, Дюгиш, не се бойте, вас ви обичат. Чувствате ли цената на тези две думи? Това означава, че вие можете да ходите с вдигната глава, че можете да спите спокойно, да благодарите на Бога за всеки миг от вашия живот. Вас ви обичат, това означава, че можете да си позволите да изслушате абсолютно всичко, дори съвета на вашия приятел, който иска да запази вашето щастие. Вас ви обичат, Дюгиш, обичат ви. Няма да познаете ужаса на дългите нощи, които прекарват с сухи очи и изтерзано сърце нещастниците, обречени на смърт. Вие ще бъдете дълго щастлив, ако постъпвате като скъперник, който настойчиво, малко по малко трупа брилянти и злато. Вас ви обичат? Разрешете ми да ви кажа приятелски как да постъпвате, за да ви обичат винаги. Известно време Дюгиш наблюдава нещастния младеж, полуобезумял от отчаяние. В душата му се промъкна нещо като срам заради собственото му щастие. Рао малко по малко се съвзе. Трескавата му възбуда се смени с типичната за него безстрастност в гласа и изражението. «Ще я накара да страда», каза той, «тази, чието име аз вече нямам сили да произнеса. Закълнете ми се, че не само няма да съдействате за това, но ще я защитите така, както аз сам бих я защитил». «Кълна се», отвърна Дюгиш. «В деня, когато й окажете някоя важна за нея услуга, в деня, когато тя ще ви благодари, обещайте ми, че ще й кажете, госпожице, аз ви направих добро по молба на господин Дюбражелон, на когото вие причинихте толкова зло». «Кълна се», прошепна трогнат Дюгиш. «Това е всичко. С Богом. Утре или може би в други ден аз заминавам за Тулон. Ако имате няколко свободни часа, подарете ми ги. Сега тръгвам към Планше, където графът и аз се надяваме да видим кавалера Д'Артаньян. Искам да го прегърна на тръгване. Той е порядъчен човек и ме обичаше. С Богом, скъпи приятелю. Сигурно ви чакат. Когато искате да се видите с мен, ще ме намерите при графа. С Богом». Младите хора се разцелуваха. Ако някой ги видеше в този момент, непременно би казал за Рао. Този човек е наистина щастлив. Глава 29. Описът, който съставяше Планше. В отсъствие на Рао, който пребиваваше, както е известно на читателя, в Люксембургския дворец, Атос наистина се отправи към Планше, за да научи нещо за Д'Артаньян. Пристигайки на улица Ломбард, графът намери магазинчето на Планше в пълен безпорядък. Причината за него не беше оживената търговия, каквато всъщност нямаше, нито пък доставката на стоки, които също не се виждаха. Планше не беше възседнал както обикновено своите чували и бъчви. Съвсем не. Един от продавачите, с перо за духото, другият, с бележник в ръка, се лутаха в безкрайните редици от цифри, докато третият продавач усърдно смяташе и мереше. Правеше се опис на стоките. Атос не разбираше нищо от търговия и се почувства в трудно положение, защото на пътя му се изпречваше планина от материално естество и защото го плашеше величието на онези, които свещено действаха тук. Той видя, че няколко купувачи бяха върнати с празни ръце и че той, след като не се кани да прави покупки, с още по-голямо основание може да се окаже нежелан. След известно колебание учтиво попита един от продавачите къде би могъл да види господин Планше. Отвърнато му бе доста небрежно, че господин Планше приключва с подреждането на багажа си. Атос застана на штрек.
Какво значи подрежда си багажа? Попита той. Нима господин Планше заминава за някъде. Да, господине, той заминава сега. В такъв случай, господа, бъдете добри да му съобщите, че граф Дюлафер иска да го види. Чувайки това, един от продавачите, който беше свикнал да произнася това име с особено уважение, се откъсна от работата си и тръгна да търси Планше. Беше по времето, когато Раул след неприятната сцена в стаята на Монтале и разговора си с Дюгиш, се приближаваше към бакалницата. Планше, след като узна от продавача кой го търси, остави работата си и се затича да посрещне Атос. Ах, господин графе, каква радост! Коя щастлива звезда ви доведе при мен! Мили Планше, каза Атос, стискайки ръката на Раул, който в този миг бе застанал до него и чийто опечален вид той забеляза веднага, дошли сме да разберем. Но в какви грижи сте затънали? Целият сте бял като мелничар. Къде сте се изцапали така? Внимавайте, господине, и не се приближавайте, преди да се изтрупам както трябва. Това, което виждате по мен, е отрова за мишки. Правя си запаси от нея. Сигурно в заведение като вашето плъховете създават немалко грижи. Аз не се грижа за това заведение, господин графе. Виждате, прави се опис на моите стоки. Отстъпвам заведението на един от продавачите ми. Градът ми опротивя. Може би защото остарявам, започнеш ли да остаряваш, както каза веднъж господин Д'Артаньян, по-често мислиш за своята младост. От известно време ме тегли към селото и градинарството. Нали някога бях селянин? Земя ли купувате? Вече купих, господине. Купих къщичка в Фонтенбло и малко земя наблизо, около 20 арпана. Превъзходно, Планше, поздравявам ви. Но тук не е удобно, пък и започвате да кашляте от моя проклет прах. Дявол да го вземе, съвсем не искам да отровя най-достойния благородник в Франция. На шегата, която пусна Планше, за да покаже светска непринуденост, Атос дори не се усмихна. Да, съгласи се графът, да поговорим някъде на спокойствие, например, у вас. Нали тук, отгоре, имате жилище? Атос тръгна по стълбите. Раул бързо го изпревари и влезе. В същия момент се раздадоха викове. И най-високият бе на жена. Другият се изтръгна от устата на Раул, който бързо затвори вратата зад себе си. Третият вик, на ужас, се изтръгна от устата на Планше. Извинете, каза той, госпожата се облича. Без съмнение Раул имаше основание да потвърди, че Планше говори самата истина, и доказателството беше, че той отстъпи крачка надолу по стълбата. Госпожата. Повтори Атос. Ах, простете мили мой, но аз съвсем не знаех, че там горе. Това е Трюшен, добави почервенелият Планше. Който и да е бил, Планше, простете ни за нашата нетактичност. Не, не, влизайте, господа, сега може. Не, няма да влезем, решително каза Атос. О, ако тя знаеше за вашето идване, щеше да успее. Не, Планше, довиждане. Нали не искате да ме обидите, господа? Не може да стоите на стълбата и да си тръгнете, без дори да сте седнали за минутка. Ако знаехме, че у вас горе има дама, отвърна Атос с обичайното си хладнокръвие, щяхме да поискаме разрешение от вас да я поздравим. Той си спомни не една подобна сцена от своята младост, не едно мускетарско ухажване на приятна, макар и малко простовата дама добъчва с хубаво вино. Планше беше толкова смутен от тази изтънчена дързост, че бързо разтвори вратата, за да пусне графа и неговия син. Трюшен беше завършила своя туалет. Тя имаше вид на богата и кокетна търговка и нейните френски очи светеха с немско желание. След реверанса тя напусна стаята, за да слезе в магазина. Естествено, това не означаваше, че не е останала да подслушва зад вратата какво ще кажат на Планше за нея неговите посетители. Атос ни най-малко не се съмняваше в това и се постара да избегне тази тема. Планше, напротив, гореше от желание да изложи всички свои обяснения по темата, което Атос всякак гледаше да отклони. Но тъй като някои хора са способни да преодоляват супоритостта си и нежеланието на своите събеседници, Атос беше принуден да изслуша разказа за идилията, на която се наслаждавал Планше, разказ, предаден с език, който превъзхождаше по целомъдрие дори прославение в това отношение език на самия Лонгос. И така, Планше разказа на Атос, че Трюшен е сладост за неговите зрели години и че тя му е донесла успех в търговията, съвсем както някога Рут на Воз. Сега единствено ви липсва наследник на вашето благосъстояние, забеляза Атос.
Ако аз имам наследник, каза Планше, той ще получи 300 000 ливри. Трябва да имате, флегматично каза Атос, това е необходимо, за да не се разпилее вашето състояние. Думата състояние, сякаш между другото подхвърлена от Атос, постави Планше на мястото му, както някога го правеше гласът на сержанта от Пиемонтския полк, където Планше беше настанен като копиеносец от Рошфор. Атос разбра, че бакалинът ще се ожени за Трюшен и волю-неволю ще се наложи да има потомство. Това му се видя съвсем очевидно, тъй като разбра, че човекът, на когото Планше бе продал магазинчето, е родственик на Трюшен. Атос си припомни, че това беше един зачервен, къдрав и широкоплещест младеж. Той разбра, че красивите рокли на Трюшен не могат да компенсират напълно скуката, която и навяваха селският живот и отглеждането на плодни дръвчета в обществото на застаряващия и съпруг. И така, Атос разбра решително всичко и без всякакво предисловие попита. Какво прави господин Д'Артаньян? В Лувъра го няма. Но, господин графе, господин Д'Артаньян изчезна. И ние знаем какво означава това. Но аз не зная. Когато господин Д'Артаньян изчезне, това винаги е заради някакво поръчение или задача. Той говори ли ви е нещо за това? Никога. Но вие знаехте предварително за неговото пътуване за Англия. Заради спекулата, непредпазливо се обади Планше. Спекула. Искам да кажа. Добре, добре, вашите работи и тези на нашия приятел не ни засягат. Но след като капитана на мускетарите го няма тук и ние не можем да получим от вас никакви сведения къде да го търсим, ще си вземем довиждане с вас. Да вървим, Раул. Господин графе, аз бих желал. Мълчете, мълчете, не съм от тези, които карат слугите да стават недискретни. Думата слуга подразни бъдещия милионер, но уважението и вроденото добродушие надвиха на оскърбеното от щеславие. Няма нищо недискретно в това да ви уведомя, че преди няколко дни господин Д'Артаньян беше при мен. Прекара тук немалко часове наведен над географска карта, а ето я и самата нея. Нека тя бъде доказателство за верността на моите думи, добави Планше, като тръгна за картата, която висеше на една стена в стаята. Той действително донесе карта на Франция, върху която опитното око на Атос откри отбелязан с карфички маршрут. Където бе паднала някоя карфичка, за ориентир служеше останалата от нея забележима дупчица. Наблюдавайки карфичките и дупчиците, Атос забеляза, че Д'Артаньян е тръгнал на юг към Средиземно море и по-точно, към Тулон. При Кан следите се губеха. По-нататък нямаше нито карфички, нито дупчици. Атос мъчително се напряга известно време, стараеше се да разгадае защо му е трябвало на мускетаря да тръгва към Кан и какви причини са го накарали да поеме към бреговете на Вар. Размислите на Атос не доведоха до нищо. Проницателността му изневери този път. Опитите на Раул да разгадае загадката също нямаха успех. Няма значение, каза младият човек, обръщайки се към баща си, който мълчаливо му показа с пръст маршрута, оставен от Д'Артаньян. С положителност може да се твърди, че Божият пръст неизменно сблъсква нашата съдба с съдбата на Д'Артаньян. Ето, той се намира близо до Кан, а вие, графе, ме изпращате до Тулон. Бъдете спокоен, ние по-лесно ще го намерим по нашия път, отколкото върху тази географска карта. След като се простиха с Планше, който строго наставляваше своите продавачи и дори братовчеда на Трюшен, своя приемник, графът и синът му тръгнаха към Херцог Дюбофор. Излизайки от бакалничката, те видяха колата, която трябваше да откара прелестната госпожица Трюшен и чувалчетата с злато на господин Планше. Всеки върви към своето щастие по път, който сам си е избрал, каза тъжно Раул. Към Фонтенбло. Извика Планше на своя кочияж. Глава 30. Описът, който съставяше Херцог Дюбофор. Разговорът с Планше за Д'Артаньян и заминаването на Планше от Париж за село бяха за Атос и сина му сякаш прощаване с столичния шум и с преминалия в него живот. Какво оставяха след себе си тези хора? Единият беше изчерпал славата на миналия век, а другият – цялото страдание на най-новото време. Беше очевидно, че нито единият, нито другият няма какво да иска от своите съвременници. Оставаше им само да посетят Херцог Дюбофор, за да се уговорят окончателно за тръгването. Парижкият дом на Херцога се отличаваше с пищност и великолепие. Херцогът живееше на широко, както бяха живели херцозите в разточителното време на Анри Трето Римско.
Тогава някои благородници бяха по-богати от самия крал. Те знаеха това и не се лишаваха от удоволствието да унижат при удобен случай негово величество краля. Това беше егоистичната аристокрация, която Ришелио бе накарал да плати данък с кръв, пари и поклони. От Людовик 11 Римско, страшния косач на великите в този свят, до Ришелио колко семейства бяха вдигали глава. А колко семейства наведоха глава, за да не я вдигнат вече, от Ришелио до Людовик 14 Римско. Дюбофор се беше родил принц и в жилите му течеше кръв, която се пролива на ешафода само с присъда, издадена от народа. Този принц беше запазил навика си да живее на широко. Как изплащаше той издръжката на конете, многобройната прислуга и изисканата кухня? Никой не знаеше, а той по-малко от всички. Просто в онези времена синовете на кралете имаха привилегията никой да не им отказва кредит, едни им даваха от уважение и преданост, други бяха уверени, че все някога сметките ще бъдат уредени. А то си Раул намериха дома на херцога в същия безпорядък и толкова отрупан с разни вещи, както дома на Бакалина. Всъщност, херцогът съставяше опис на своето имущество, а по-точно раздаваше на приятелите си, които бяха до един негови кредитори, вещите, които имаха щогоде някаква стойност. Дължащ около 2 милиона, което в онези времена беше много пари, херцог Дюбофор считаше, че не може да тръгне за Африка, без да разполага с една добра сума, и за да я придобие, той бе започнал да раздава на своите кредитори оръжие, скъпоценности, съдове и мебели. Това беше по-разкошно и по-изгодно, отколкото ако бе решил да продаде тези вещи. Херцогът нямаше вече дом, на адмирал, който живее на кораб, той не е нужен. Нямаше колекция от оръжия вече, тъй като се намираше сред своите оръдия. Нямаше скъпоценности, тъй като можеше да ги погълне морето, но в съндъците му имаше 300 или 400 кю. Навсякъде в дома цареше весело оживление, поддържано от хората, които смятаха, че го ограбват. Херцогът беше майстор в изкуството да ущастливява най-нещастните от своите кредитори. Към всеки човек, притеснен за пари, към всяка опустошена кесия той се отнасяше с търпение и разбиране. На едните казваше, бих искал да притежавам това, което притежавате вие. В такъв случай бих ви подарил всичко, което имам. Другите чуваха от него, аз нямам нищо освен тази сребърна ваза. Тя все пак струва 500 ливри, вземете я. Любезността, това също е богатство в наличност. И благодарение на него херцогът не можеше да се оплаче от липса на нови кредитори. Накрая той раздаде конете си и запасите от сено. Ощастливи 30 души с кухненските си съдове и 300, с виното от своите изби. Всички си тръгваха от неговия дом уверени, че поведението му е лесно обяснимо, тъй като той разчита да придобие състояние в арабските шатри. Разорявайки двореца му, всички си повтаряха, че кралят го изпраща в Джиджели, за да възстанови похарченото си богатство. Изглежда всички африкански съкровища щяха да бъдат по-равно разделени между адмирала и краля. Там освен рудниците и алмазите, които можеха да се разработват единствено след войната, можеше да се намери, разбира се, и друга плячка, на поле сражението. Херцогът би могъл да отнеме всичко, което плаващите из Средиземно море пирати са заграбили от християните, утрешните милиони на херцога вече нямаха брой и чет. Защо да пази вещите, сред които живееше сега? Той тръгваше за нови, още по-редки съкровища. От това следваше, че няма защо да се пази собствеността на този, който сам не може да я опази. Такова беше положението в дома на херцога Атос, с присъщата му проницателност, го установи от пръв поглед. Адмиралът на Франция беше малко замаян, тъй като ставаше от масата след вечеря за 50 души, по време на която обилно и дълго всички те бяха пили за успеха на експедицията. След десерта остатъците от пиршеството бяха раздадени на слугите, а празните блюда – на желаещите да ги вземат. Херцогът беше опиянен от разорението и от популярността си. Той пиеше старото си, отлежало вино за сметка на бъдещото вино, което щеше да придобие. Виждайки Атос и Раул, той извика. Ето че и моят адютант е тук. Влизайте, графе, влизайте, виконте. Атос се опитваше да намери път между купчините бельо и съдове. Карайте направо. Херцогът веднага им предложи по чаша вино. Атос го изпи, Раул едва се докосна до своята чаша. Ето ви моето първо поръчение, каза херцогът на Раул. Аз разчитам на вас. Ще тръгнете пред мен за Антип. Вземете заповедта. Познавате ли морето?
Да, монсеньор, пътешествал съм с принца. Великолепно! Всички тези геми и транспортни съдове ще чакат моето пристигане, за да ни служат като ескорти за превоз на разните припаси. След 2 седмици, а може би и по-рано, войските трябва да започнат товаренето. Тази заповед ви дава право да обикаляте и да претърсвате крайбрежните острови. Ако е необходимо, можете да набирате новобранци и да вземете всичко, което ще свърши работа в похода. Ще бъде изпълнено, херцог. Тъй като сте човек на действието и ще работите много, ще са ви нужни големи суми. Надявам се, че не, монсеньор. Аз съм уверен, че да. Моят управител е приготвил чекове по 1000 ливри. С тях можете да получавате пари във всеки град на Южна Франция. Ще имате 100 такива чека. С Богом, виконте. Атос прекъсна херцога. Пазете парите, монсеньор. За войната с арабите ще са нужни много злато и олово. Ще се опитам да я водя, като използвам само олово. Вие знаете какво мисля за този поход. Много шум, много огън. И аз ще изчезна, ако е необходимо, сред дима. Произнасяйки тези думи, херцог Дюбофор искаше отново да се изсмее, но разбра, че в присъствието на Атос и Раул това би било неуместно. Ах, каза той с прикрит от любезност егоизъм, типичен за неговото положение и възраст, вие двамата принадлежите към хората, с които не трябва да се срещам след ядене. И двамата сте студени, сухи и издържани, докато аз съм огън, пушек и пиянство. Не, дявол да ме вземе. С вас, виконте, аз ще се срещам само на гладен стомах, а с вас, графе, ако продължавате в този дух, въобще няма да се срещам. С тези думи той стисна ръката на Атос, който се усмихна. Монсеньор, не се разпускайте само защото пред вас сега има много пари. Предсказвам ви, че след месец, когато застанете пред своята каса, вие ще бъдете сдържан, сух и студен и тогава ще ви очуди, че намиращият се до вас Раул е весел, пълен с живот и щедър, защото, разполагайки с новички екюта, той ще ги постави на ваше разположение. Чуви Господ! Извика възторжено херцогът. Графе, вие оставате с мен? Това е решено? Не, аз тръгвам с Раул. Задачата, която сте му възложили, е трудна. Виконтът едва ли ще може да я изпълни сам. Без да забележите, вие сте му дали, монсеньор, прекалено висок пост, и то във флота. Това е вярно. Но нима млади хора като него не постигат всичко, което поискат? Монсеньор, у никого няма да намерите толкова старание и ум, толкова истинска храброст, както Раул, но ако при товаренето на корабите не всичко е наред, сърдете се на себе си. Ето пък сега вие ме ругаете. Монсеньор, за да снабди с провизии флота, да събере флотилията, да комплектува екипажите и новобранците, дори на един адмирал ще бъде нужна цяла година. Раул е капитан, кавалерист, и вие му давате само 2 седмици за това. Убеден съм, че ще се справи. Надявам се, но аз все пак ще му помагам. Разчитам на вас, драги графе. Нещо повече, мисля, че след като пристигнете с него в Тулон, и по-нататък няма да го оставите сам. Търпение! Търпение! О! Възкликна Атос, като поклати глава. Монсеньор, разрешете да се сбогувам. Време е. Вървете и да ви помага моят късмет. Чудесно начало за експедиция по море. Каза Атос на сина си. Нито провизии, нито резерви, нито товарни кораби, какво можем да направим с всичко това? Ако всички отиват там за това, за което отивам аз, измърмори Раул, няма да има недостиг на провизии. Господине, каза строго Атос, не бъдете несправедлив и безумен в своя егоизъм или може би в своето страдание. Ако отивате на война с намерение да бъдете убит, вие от никого не се нуждаете, за да изпълните това намерение, и аз нямаше защо да ви препоръчвам на херцог Дюбофор. Но след като станахте близък на главнокомандващия, след като сте заели този отговорен пост в редовете на армията, вие вече не разполагате със себе си. Вие принадлежите на тези бедни войници, които също като вас имат душа и тяло, които ще тъгуват по родината си и ще страдат от човешка тъга и печал. Знайте, Раул, че офицерът е толкова полезен, колкото свещеникът, и че в любовта си към ближния той трябва дори да го превъзхожда. Графе, аз винаги съм знаел това и съм постъпвал в съответствие с изискванията, бих постъпвал така и занапред. Но... Вие забравяте, че принадлежите към държава, гордееща се със своята военна слава. Ако искате да загинете, загивайте, но не без слава и полза за Франция.
Рао, не се огорчавайте от моите думи, аз ви обичам и бих искал да ви виждам съвършен във всяко отношение. Приятно ми е да чувам вашите упреци, отвърна тихо младият човек, те ме лекуват и са доказателство за мен, че все още някой ме обича. Да вървим, Рао. Времето е толкова хубаво, небето е толкова чисто, небето, което в Джиджели ще бъде още по-ясно и което ще ви напомня в чуждите краища за мен, както ми напомня тук за Бог. След като се разбраха по този основен въпрос и размениха мнение за щуротиите на херцога, бащата и синът стигнаха до извода, че през морската експедиция няма да послужи на Франция, тъй като се замисля недостатъчно разумно и без необходимата подготовка. Определяйки подобна политика като тщеславие, баща и син тръгнаха на път, тласкани повече от своите желания, отколкото от предначертанията на съдбата. Жертвоприношението завърши. Глава 31. Сребърното блюдо. Пътешествието беше много приятно. Атос и Раул пресякоха Франция, изминавайки по 15 левги на ден, а понякога и повече, но това се случваше, когато мъката на Раул се изостряше. За да стигнат до Тулон, им бяха необходими 15 дни. Още в Антиб загубиха следите на Д'Артаньян. Всичко говореше за това, че капитанът на мускетарите по някакви причини е пожелал да пътува инкогнито. В крайна сметка Атос, събирайки сведения за него, узна, че на излизане от Авиньон той сменил ездитните коне с карета и че прозорците на тази карета били плътно закрити с пердета. Раул беше отчаян, че не можеха да се срещнат с Д'Артаньян. Нежното му сърце жадуваше да се сбогува с него, жадуваше да получи утешение от този твърд като стомана човек. Атос знаеше от опит, че Д'Артаньян се затваря в себе си и става непроницаем, когато е ангажиран с нещо сериозно, все едно дали лично, или по кралска заповед. Той се опасяваше също, че прекалено настойчивото разпитване за Д'Артаньян може да го оскърби и дори да му навреди. Но когато Раул се зае за вербуване на новобранци и събиране на товарни кораби и гемии за изпращане в Тулон, един рибар случайно каза на графа, че лодката му е на ремонт, защото пострадала по време на пътуването с някакъв благородник, който бързал да отплава час по-скоро. Атос предполагаше, че човекът лъже, за да се освободи от тежката повинност, и започна да настоява за повече подробности. Рибарът разказа, че приблизително преди седмица, късно вечерта, при него дошъл непознат човек да наеме лодката му за пътуване до остров Сент-Онорат. След това се спазарили. Този благородник пристигнал с голям съндък, с нещо като карета без колела, която искал да натовари на лодката, въпреки че тя била малка, а товарът – голям. Рибарът решил да се откаже от уговорката, но благородникът бил много настойчив, опитал се да го заплашва, накрая всичко свършило с това, че благородникът нашарил гърба му със своя камшик. Сипейки проклятия, рибарът се отправил към своя старейшина в Антип, но благородникът извадил документ, при вида на който старейшината се поклонил до земи, скастрил рибаря и му наредил да окаже пълно съдействие. След това те заминали с товара. Но всичко това ни най-малко не обяснява при какви обстоятелства лодката ви се е повредила. Сега ще ви разкажа и за това. Плавахме към Сент-Онорат, както беше заповядано от благородника, но изведнъж той промени решението си, уверявайки ме, че няма да мога да мина по края батството от към юг. Наистина, срещу четириъгълната кола на бенедиктинците, на юг от нея, е плитчината на монасите, риф, който се вижда над водата и под водата. Там действително е опасно, но аз съм минавал през него поне 1000 пъти. Тогава благородникът започна да настоява да го стоваря на остров Сент-Маргьорит. Какво стана по-нататък? По-нататък ли? Моряк ли съм аз, или сухопътен плъх? Извика рибарят с провенсалски акцент. Познавам ли работата си, или не я познавам? Аз се заинатих и настоявах на своето. Тогава благородникът ме хвана за шията и каза, че ще ме удуши, ако не изпълня нареждането му. С моя помощник грабнахме брадвите. Трябваше да си уредим сметките за оскърблението, което ни беше нанесъл миналата нощ. Но благородникът с такава бързина развъртя шпагата си, че не можехме да припарим до него. Аз се канех да хвърля брадвата, за да му сцепя главата на две, когато изведнъж, ако искате, вярвайте, господине, ако не искате, не вярвайте, когато изведнъж, не знам как стана това, този съндък карета се отвори и отвътре излезе някакво привидение с черен шлем и черна маска, нещо наистина ужасно, което започна да ни заплашва с юмрук. Беше самият дявол, господине. Благородникът,
Като го видя, завика: «Хиляди благодарности, монсеньор!» Странно. Графът погледна към Рауло. «Какво направихте тогава?» Попита виконтът. «Нали разбирате, господине, ние сме прости хора. Двамата скочихме в морето. Намирахме се на около 7-800 фута от брега. Вятърът отнесе лодката на югозапад и тя заседна в пясъците край остров Сент-Маргьорит. О! А пътешествениците? Не се безпокойте за това. Сега ще повярвате, че единият от тях е бил дявол и че той е покровителствал своя спътник. Когато се приближихме до лодката, вместо да видим двама мъртви или ранени, тъй като лодката здраво се беше ударила в крайбрежните камъни, не намерихме в нея нищо, дори каретата без колела. Странно, странно!» Повтори графът. «И какво направихте после?» «Оплаках се на губернатора на Сент-Маргьорит, но той ми издърпа носа и каза, че ако продължавам да говоря пред него подобни небивалици, ще ми плати с камшици за щетите». Губернаторът. «Да, господине. А моята лодка е напълно разбита. За ремонт дърводелците ми искат 120 ливри». «Добре, отвърна Рауло, освободен сте от служба. Вървете». «Искате ли да отидем до Сент-Маргьорит?» Попита Атос. «Да, графе. Някои неща трябва да се изяснят. Струва ми се, че този човек едва ли казва цялата истина». «Аз също мисля така. Тази история за благородника с маска и безследно изчезналата карета ми прилича по-скоро на опит от страна на този негодник да насили, може би в открито море, своя пътник, за да си отмъсти за настойчивостта, с която той е искал да наеме лодката му». «Аз също мисля така, но за разлика от вас предполагам, че в съндъка е имало някакви ценности, а не човек». «Ще изясним това. Този благородник без съмнение прилича на Д'Артаньян. Познавам неговия начин на действие. Уви, ние вече не сме ония млади и непобедими мъже, каквито бяхме някога. Кой знае дали брадвата или някое друго желязо в ръцете на този жалък лоткар не е успяло да извърши това, което не можаха да извършат за 40 години нито най-изкусните шпаги в Европа, нито куршумите, нито гюлетата. Същия ден те тръгнаха към остров Сент-Маргьорит с едно корабче, което повикаха от Тулон. Когато се приближиха към бреговете на острова, им се стори, че пред тях е обетованата земя. Островът беше пълен с цветя и плодове. Неговата обработваема част се заемаше от губернаторската градина. Портокалите, смокините и наровете се бяха превили под тежестта на златни или лавосини плодове. Около градината, в необработената част на острова, червени патици щъкаха между храстите на френското грозде, а на всяка крачка Рауло и Атос подплашваха до смърт някой заек и той се понасяше към своята дупка. Този блажен остров беше необитаем. Равен, само с един залив, в който влизаха всички идващи тук лодки и гемии, той служеше за временно убежище и склад на контрабандисти. Те разделяха своите доходи с губернатора и бяха поели задължението да не ограбват градината и да не избиват дивеча. Благодарение на този щастлив компромис губернаторът се задоволяваше с гарнизон от 8 души, охраняващи крепостта, в която ръждясваха 12 оръдия. Така че губернаторът беше по-скоро преуспяващ фермер, събиращ в своите изби грозде, смокини, масло и портокали и разстилащ за сушене на слънце лимони и мандарини из фортовете на крепостта. Тя беше опасена от достатъчно дълбок ров, а над нея като три глави се възвишаваха широки кули, свързани помежду си с обрасли с мъх тераси. Атос и Рауло бродиха известно време около оградата на градината с напразната надежда да срещнат някого, който да ги заведе при губернатора. Беше най-горещият час на деня. Всичко живо се беше изпокрило из тревата или под камъните. Небето беше разстлало огнена покривка, сякаш за да загърне в нея всяко живо същество на земята. Птиците се бяха заврели в храстите, мухите, под сянката на листата, а вълните, под небесния купол. Всичко беше обгърнато от мъртва тишина. Изведнъж на терасата между първата и втората кула Атос забеляза войник, който носеше на главата си нещо като кошница с провизии. След малко човекът се показа отново, вече без кошницата, и изчезна в сянката на стражевата будка. Атос се досети, че той бе отнесъл някому обяд. Внезапно чу, че някой го вика. Вдигна глава и видя между решетките на високия прозорец нещо бяло, ръка, която махаше, после на слънцето блесна нещо като меч. Ето че блестящият предмет се мярна във въздуха и свистенето му отвлече неговото внимание от кулата към земята.
От към рова се чу глух звук и Рао, който беше изтичал нататък, вдигна от земята сребърно блюдо, което се беше изтърколило настрани и пясъкът го беше засипал наполовина. Ръката, която бе хвърлила това блюдо, махна на двамата благородници и изчезна. Рао се приближи до Атос и двамата започнаха да разглеждат напрашеното при падането блюдо. Върху него с върха на нож беше надраскан следният текст. Аз, братът на френския крал, днес съм затворник, а утре ще бъда луд. Благородници на Франция и християни, молете Господа за душата и разума на потомъка на вашите владетели. Атос изпусна блюдото от ръцете си. Рао се мъчеше да схване смисъла на тези ужасни думи. В същия момент от кулата се чу вик. Рао мигновено наведе глава и накара баща си да направи същото. Над стената блесна дуло на мускет. Бяло облаче като развяваща се мантия изскочи от дулото и куршумът удари в един камък на около 6 дюйма от двамата благородници. Показа се втори мускет, който започна бавно да се насочва към тях. Дявол да го вземе, възкликна Атос, изглежда тукашното занимание е злодейски да се убиват хора. Слезте долу, страхливци. Слезте. Разяреният Раул също размаха и умрук. Вторият над стената отвърна на виковете им с възклицание, изразяващо учудване, бутна другия, който се канеше за втори път да изпразни своя мускет, и куршумът излетя към небето. Атос и Раул видяха как стрелящите по тях изчезнаха от стената, помислиха си, че идват към тях, и спокойно зачакаха приближаването им. Не бяха изминали и 5 минути, когато барабанен бой призова 8-те войници в гарнизона, които се показаха с мускети в ръце от другата страна на рова. Начело на тези войници стоеше офицерът, който пръв беше стрелял по тях, Бражелон го беше познал. Този човек заповяда на войниците да заредят мускетите си. Нас ще ни застрелят. Извика Рао. Да извадим шпагите си, да се опитаме да минем от другата страна на рова. Всеки от нас ще убие поне по един от тези безделници, след като изпразнят мускетите си. Привеждайки думите си в действие, Рао и Атос вече се бяха устремили напред, когато зад гърба им се чу познат глас. Атос. Рао. Д'Артаньян. Заедно извикаха те. Свалете мускетите, дявол да ви вземе. Заповяда на войниците капитанът на мускетарите. Сигурен бях, че съм прав. Какво означава това? Попита Атос. Стрелят по нас без предупреждение. Аз се канех да ви убия, отвърна Д'Артаньян, и ако губернаторът не улучи, то аз, скъпи приятели, бъдете уверени, щях да улуча. Какво щастие, че имам навик да се прицелвам по-дълго време. Сторихте ми се познати. Ах, приятели, какво щастие! Д'Артаньян изтри челото си, тъй като беше тичал до тях с всички сили, а вълнението му беше непресторено. Какво? Каза графът. Човекът, който стреля по нас, е бил губернаторът. Но защо? С какво сме се провинили пред него? Дявол да го вземе. Вие вдигнахте блюдото, което ви хвърли затворникът. А на него? Затворникът беше написал нещо, нали? Смъртно обезпокоен, Д'Артаньян взе блюдото, за да прочете написаното. Лицето му стана бяло като платно. О, Боже мой! Мълчете! Към нас идва губернаторът. Ако разберат, че сте грамотни, ако заподозрат, че сте разбрали написаното. Аз много ви обичам, скъпи приятели, и бих оставил да ме убият заради вас. Но. Но. Повториха Атос и Рао. Може би ще ви спася от смърт, но от вечна тъмница. Никога. И така, мълчание и още веднъж мълчание. Губернаторът вече преминаваше рова по дървеното мостче. В такъв случай, попита Атос, какво правим тук? Вие сте испанци, каза тихо капитанът, нито дума не разбирате френски. Е, аз бях прав, обърна се той към губернатора, тези господа са испански офицери, с които се запознах миналата година в Ипър. Те не говорят френски. Губернаторът взе блюдото и се опита да прочете думите. Д'Артаньян го грабна и заличи писаното с острието на шпагата си. Какво правите? Възкликна губернаторът. Защо не мога да прочета надрасканите тук думи? Това е държавна тайна, твърдо каза Д'Артаньян, и тъй като на вас ви е известна заповедта на краля, че който я разгадае, ще бъде наказан със смърт, ще ви го дам, ако желаете, да прочетете, но веднага след това ще накарам да ви разстрелят. Докато Д'Артаньян с полусериозен полушеговит тон казваше това, Атос и Рао мълчаха хладнокръвно. Невъзможно е, намръщи се губернаторът, тези господа да не са разбрали нито дума. Оставете ги.
и да разбират нещо, когато се говори, те, все едно, не могат да се справят с граматиката. Та те не могат да четат дори на испански, нали знаете, благородният испанец е принуден да бъде неграмотен. Губернаторът трябваше да се задоволи с това обяснение, но той беше упорит и каза на Д'Артаньян. Поканете господата да посетят нашата крепост. Много добре, тъкмо се канех да го направя. Всъщност на мускетаря му се искаше точно обратното, той щеше да се радва, ако неговите приятели бяха вече на 100 левги от тук. Налагаше се да продължи започнатата комедия и той се обърна на испански към своите приятели с покана, която те бяха принудени да приемат. Всички тръгнаха към крепостта и 8-те войници, разтревожени за кратко време от това нечувано произшествие, се върнаха към всекидневния си мързел. Глава 32. Пленникът и надзирателите. Те влязоха в замъка и докато губернаторът даваше някакви разпореждания, които се отнасяха до настаняването на гостите, Атос попита Д'Артаньян. Обяснете ми накратко, докато сме сами, какво става тук? Нищо особено, отвърна мускетарят. Докарах тук затворник, който по заповед на краля не трябва да бъде виждан от когото и да било. Вие пристигнахте и той ви хвърли нещо от прозореца. В това време аз обядвах с губернатора и забелязах блюдото, когато падаше, а после и как Раул го вдигна. Не се нуждаех от много време, за да разбера какво става. Реших, че вие сте заговорници и по този начин се свързвате с моя затворник. Но ако аз бях първият, който се хвана за мускета, то бях и последният, който се прицели във вас, за щастие. Ако бяхте ме убили, Д'Артаньян, щях да имам щастието да умра за кралската династия на Франция. Това е голяма чест, да загине човек от вашата ръка, ръката на най-благородния и верен защитник на тази династия. Какво говорите, Атос, за кралска династия? Неуверено каза Д'Артаньян. Нима вие, графе, човек благоразумен и обладаващ огромен жизнен опит, вярвате на глупостите, написани от един луд. Вярвам. Още повече, драги кавалере, добави Раул, че вие имате заповед да убивате всеки, който повярва в тях. Защото всяка такава басня, колкото и да е безсмислена, отвърна мускетарят, почти винаги накрая става широко известна. Не, Д'Артаньян, съвсем тихо каза Атос, не е така. А защото кралят не иска тайната на семейството му да стигне до народа и да покрие с позор палачите на сина на Людовик 13 Римско. Какво говорите, какви са тези детски измислици, престанете или няма да ви считам за разсъдлив човек? Обяснете ми по какъв начин синът на Людовик 13 Римско може да се окаже на остров Сент Маргьорит. Добавете, синът, когато сте докарали тук с маска с помощта на една стара рибарска лодка. Не е ли така? Д'Артаньян се изненада. С рибарска лодка. Откъде знаете това? Тази лодка е докарала до Сент Маргьорит карета без колела и в нея се е намирал вашият затворник. Затворникът, към когото сте се обръщали, наричайки го монсеньор. О, аз знам. Дори да е истина, че съм докарал тук затворник с маска, нищо не доказва, че този затворник е принц. Принц от френския кралски дом. Д'Артаньян хапеше мустаците си. Попитайте за това Арамис, хладно отвърна Атос. Арамис. Възкликна мускетарят. Вие сте виждали Арамис. Да, след неуспешния заговор във Воаз видях бягащия, преследвания, загиващия Арамис и той ми разказа достатъчно, за да повярвам на думите на онзи нещастник върху сребърното блюдо. Ето как Господ си играе с всичко това, което хората наричат своя мъдрост. Д'Артаньян смутено наведе глава. Проклета да е случайността, която ви сблъска с тази история, с мен, защото сега. Нима вашата тайна, каза Атос с меката си сдържаност. Нима вашата тайна е престанала да бъде тайна, след като аз съм я научил? Нима цял живот не съм крил и по-сериозни тайни? Припомнете си добре, приятелю мой. Никога не сте крили по-пагубна тайна, продължи тъжно капитанът на мускетарите. Имам фаталното предчувствие, че всички, които са се докоснали до нея, умират, и то по ужасен начин. Да бъде волята Господня. Ето го и нашия губернатор. Д'Артаньян и неговите приятели продължиха да разиграват комедията. Суров и подозрителен човек, губернаторът проявяваше към Д'Артаньян учтивост, граничеща с подлизурство. Що се отнася до пътешествениците, той се задоволи да им предложи хубав обяд, по време на който не сваляше от тях изпитателния си поглед.
Атос и Раул забелязаха, че той се мъчи да ги смути с внезапна атака и да ги изненада неподготвени. И двамата обаче бяха на щрек. Това, което каза за тях Д'Артаньян, изглеждаше правдоподобно, дори и губернаторът да не го смяташе за истина. Когато станаха от масата, Атос попита на испански Д'Артаньян. Как се нарича губернаторът? Лицето му е отблъскващо. Дюсен Мар, отвърна капитанът. Той ли ще бъде надзирател на младия принц? Откъде да знам това? Може и аз да остана на Сент-Маргьорит до края на дните си. Приятелю мой, аз съм в положението на човек, който насред пустинята е намерил съкровище. Иска да го отнесе с себе си, но не може, а да го остави, не се решава. Кралят няма да ме върне обратно, опасявайки се, че никой няма да пази затворника като мен, но заедно с това съжалява, че съм толкова далеч, разбира, че никой не може да му служи като мен. Впрочем, над всичко е Божията воля. Попитайте тези господа, прекъсна го Сен-Мар, защо са пристигнали на остров Сент-Маргьорит. Пристигнали са, защото знаят, че на Сент-Онорат има бенедиктински манастир, който е интересен за разглеждане, а на Сент-Маргьорит има превъзходен дивеч. Аз съм на техните услуги, така както и на вашите, отвърна Сен-Мар. Кога си тръгват? Утре. Сен-Мар отиде да провери постовете и остави Д'Артаньян в компанията на мнимите испанци. Ето, каза мускетарят, един живот и един съсед, които не са ми по сърце. Този човек ми е подчинен, а ме притеснява. Знаете ли какво? Хайде да идем на лов за зайци. Една прекрасна разходка и неуморителна. На дължина островът е една голяма градина. Хайде да се поразвлечем. Да вървим където кажете, Д'Артаньян, но не за да се отдадем на развлечения, а да поговорим свободно. Д'Артаньян направи знак на войника, който веднага го разбра и донесе за тримата благородници ловджийски пушки. А сега, каза мускетарят, отговорете ми, наистина за какво сте дошли на тези забравени от Бога острови? Атос обясни накратко. Раул с натежала глава и свито сърце беше седнал на обрасъл с мъх камък, с мускет на коленете си. Той гледаше към морето и слушаше гласа на своята душа. Не се опита да догони ловците. Д'Артаньян забеляза отсъствието му и попита. Все още ли страда от своята рана? Ще умре от мъка, отвърна Атос. Дявол да го вземе, каза Д'Артаньян. И защо го пускате? Защото иска. Знаете, че през целия си живот аз съм се страхувал от много малко неща. А сега ме преследва страшен, непреодолим, непрестанен, мъчителен страх. Страхувам се, че ще дойде ден, когато ще държа в обятията си трупа на моя син. Той ще умре, аз съм абсолютно сигурен и не искам да присъствам на неговата смърт. Слушайте, Атос, вие се намирате очи в очи с човека, за когото сте казвали, че е най-храбрият от всички, с предание на вас Д'Артаньян, който няма равен на себе си, както някога казвахте. И сега, скръстили ръце на гърдите, вие му казвате, че се страхувате от смъртта на вашия син, казвате го вие, видял през живота си всичко, което може да се види на този свят. Е, добре, да допуснем, че е така, но откъде у вас, Латос, този страх? Докато е на тази тленна земя, човек трябва да бъде готов за всичко, без страх да върви срещу всичко. Изслушайте ме, приятелю. Живеейки толкова години на тази тленна земя, за която говорите, аз запазих само две чувства. Едното от тях е свързано с моя земен живот, то е чувство към моите приятели, чувство за бащински дълг. Другото има отношение към моя живот във вечността, това е любовта към Бога и благоговението пред Него. Сега усещам с цялото си същество, че ако Господ допусне мой приятел или синът ми да издъхне в мое присъствие. Не, Д'Артаньян, дори нямам сили да произнеса подобно нещо. Ще понеса всичко освен смъртта на тези, които обичам. Само срещу това няма лекарство. Този, който умира, печели, а който остава, губи. Да знаеш, че никога няма да видиш на тази земя този, когато си срещал с радост, да зная, че никога вече няма да видя Д'Артаньян или Раул. О! Аз съм стар и нямам вече някогашното мъжество и моля Бога да ми прости слабостта. Ако той обаче ме порази в сърцето, аз ще го прокълна. Не подобава на християнски благородник да кълне своя Бог, достатъчно е, че проклех своя крал. Д'Артаньян, приятелю, вие обичате Раул, погледнете го. Вижте мъката, която нито за миг не го напуска. Познавате ли нещо по-страшно от това непрекъснато да наблюдаваш агонията на едно бедно сърце? Позволете ми да поговоря с него, Атос.
Опитайте, но съм убеден, че нищо няма да постигнете. Аз няма да му досаждам с утешения, а ще му предложа помощ. Нима това е първият случай на женска изневяра? Атос поклати глава и продължи нататък сам. Д'Артаньян се върна по край храстите, приближи се до Раул и му протегна ръка. Искате ли да си поговорим? Искам да ви помоля за услуга, господин Д'Артаньян. Ще се върнете ли някога в Франция? Надявам се. Длъжен ли съм да пиша на госпожица Лавалиер? Не, не сте длъжен. Но аз имам толкова неща да й кажа. Тогава говорете с нея. Никога. Защо мислите, че вашето писмо ще има сила, каквато нямат думите? Вие сте прав. Тя е изпълнена с любов към краля, каза рязко Д'Артаньян, и тя е честно момиче. Вас, изоставения, тя обича може би повече от краля, но по друг начин. Сърцето й е недостъпно за друго чувство. Ако бяхте останали близо до нея, щяхте да бъдете и най-добрият и приятел. Искате ли това? Но то би било страхливост. Ето една глупава дума, която е способна да ми вдъхне презрение към вашия разум, мили мой Раул. Не е страхливост да се подчиниш на сила, която стои над тебе. Ако сърцето ви подсказва, иди там или умри, вървете, Раул. Страхлива ли беше тя или смела, когато, обичайки ви, предпочете краля, защото сърцето й властно нареждаше да му даде предпочитание? Не, тя беше най-смелата жена на света. Постъпете като нея и се подчинете на самия себе си. Знаете ли, Раул, аз съм убеден, че ако видите със собствените си очи как изглежда един ревнивец, ще забравите за любовта си. Вие ме убедихте, скъпи Д'Артаньян. Ще отидете ли да я видите? Не, ще отида, за да не я видя повече никога. Искам вечно да я обичам. Право да ви кажа, не очаквах да чуя подобно решение. Слушайте, приятелю мой, идете при нея и дайте това писмо, което ще й обясни какво става в сърцето ми. Прочетете писмото, написах го миналата нощ. Нещо ми подсказваше, че ние ще се срещнем. Д'Артаньян взе писмото и прочете следното. Госпожице, вие ни най-малко не сте виновна, че не ме обичате. Вие сте виновна само за това, че ми позволихте да повярвам във вашата любов. Тази заблуда ще ми струва живота. Аз ви прощавам вината, но не прощавам на себе си своята заблуда. Казват, че щастливите влюбени са глухи към стоновете на тези, които някога са били обичани и отхвърлени от тях. Но с вас това едва ли е възможно, защото вие не сте ме обичали и дори да сте изпитвали към мен някакво чувство, то се е придружавало от съмнения и душевна тревога. Аз съм уверен, че ако се стремях да превърна нашето приятелство в любов, вие бихте отстъпили от страх да не ме убиете или да не загубите моето уважение. С радост ще умра, след като знам, че сте свободна и щастлива. Вие ще ме обикнете с истинска любов тогава, когато няма да се боите от моя поглед или упрек. Вие ще ме обичате, защото, колкото и упоителна да е за вас сегашната ви любов, Бог ме е създал не по-дребен от този, когато сте избрали, а моята преданост, моята жертва, моят тъжен край ще ме поставят във вашите очи по-високо от него. Със своята наивна доверчивост аз загубих съкровище, което притежавах. Мнозина казват, че вие сте ме обичали достатъчно, за да ме обикнете безрезервно. Тази мисъл разсейва у мен всяка горест от обидата и ме кара да считам за свой враг единствено себе си. Приемете моята последна прошка и ме благословете, че се скрих в такова недостижимо убежище, където угасва всяка ненавист и има само любов. С Богом, госпожице! Ако момеех с скръпта си да купя вашето щастие, с радост бих я отдал. Все пак аз се принасям в жертва на своето страдание. Раул, виконт дю Бражелон. Писмото е написано добре, каза капитанът, но едно нещо не ми харесва в него. Говори за всичко, освен за това, което прелива като смъртоносна отрова от очите и сърцето ви, за безумната любов, която все още ви изгаря. Защо да не напишете просто така? Госпожице, вместо да ви изпратя своето проклятие, аз ви обичам и умирам. Така е по-добре, отвърна с мрачно задоволство Раул. Разкъса писмото и написа върху лист от бележника си. За да имам щастието да ви кажа още веднъж, че ви обичам, аз малодушно ви пиша и за да се накажа за своето малодушие, умирам. Подписа се и го даде на Д'Артаньян. Ще й предадете този лист, капитане, нали? В деня, когато вие поставите дата под тези думи. Той стремително се затича към Атос, който с бавни крачки се приближаваше към тях.
Излязоха вълни, които с бързината, типична за Средиземно море, се превърнаха в истинска буря. Вниманието им бе привлечено от тъмен предмет с неопределена форма, който забелязаха на брега. Това е лодка, която бърза към пристанището, каза Рао. В залива действително се вижда лодка, която правилно търси убежище тук, но това, което показва Д'Артаньян там, на пясъка. Разбитото е каретата, която аз изхвърлих в морето, когато слязох на сушата със своя затворник. Позволете ми да ви дам един съвет, Д'Артаньян, каза Атос, изгорете тази карета, за да не остане от нея нито следа. Иначе антипските рибари, решили, че имат работа с дявола, ще докажат, че вашият затворник просто е бил човек. Благодаря за съвета, Атос. Още днес ще заповядам да се приведе в изпълнение, или по-точно, сам ще се заема с това. Да се подслоним, заваля и святка. Когато минаваха по вала, за да се скрият в галерията, от която Д'Артаньян имаше ключ, те видяха Сен-Мар да отива към килията на затворника. Подаден от Д'Артаньян знак се скриха зад чупката на стълбата. Вижте, затворникът се връща от Параклиса, каза той. При светлината на мълнията, на фона на виолетовото бурно небе, те видяха бавно крачещ на шест крачки след губернатора човек, облечен изцяло в черно. На главата му имаше шлем, на лицето – стоманено забрало. Небесният огън хвърляше червеникави отблясъци върху полираната повърхност на забралото и те приличаха на гневните погледи, които хвърляше този нещастник, вместо да изригне проклятия. Сред галерията затворникът за минута се спря. Той се загледа в далечния хоризонт, вдишваше аромата на бурята и жадно пиеше топлия дъжд. Внезапно от гърдите му се изтръгна стон. «Хайде, господине», каза рязко Сен-Мар, обезпокоен от това, че затворникът прекалено дълго гледа зад пределите на крепостните стени. «Хайде, вървете, господине! Наричайте го, монсеньор!» Извика от своя ъгъл граф Дюлафер с такъв страшен и тържествен глас, че губернаторът трепна. Атос както винаги искаше уважение за повеленото величие. Затворникът се обърна. «Кой каза това?» Попита губернаторът. «Аз», каза Д'Артаньян, появявайки се пред губернатора. «Вие добре знаете заповедта. Не ме наричайте нито господин, нито монсеньор», каза затворникът с глас, който проникна в самото сърце на Рао, «наричайте ме прокълнатия». Той ги отмина. След него изскърца желязната врата. «Той наистина е нещастен човек», глухо прошепна мускетарят, сочейки на Рао килията на принца.